Анотейшън, сам си. Наближава краят. Не им вярвай. Зло е отнела на Томас всичко. Живота му, спомените, а сега единствените му приятели, езерните. Но най-сетне краят е близо. Изпитанията приключват след един последен тест. Дали обаче някой ще оцелее? Това, което Зло не знае, е, че Томас си спомня далеч повече, отколкото смята. И то е достатъчно, за да не повярва на нито една тяхна дума. Ала истината ще бъде ужасяваща. Томас е победил лабиринта. Оцелял е в обгорените земи. Рискувал е всичко, за да спаси приятелите си. И тъкмо истината може да е тази, която ще сложи край на всичко това. Времето за лъжи е отминало. Звезда, звезда, звезда. Джеймс Дашнър, последният кандидат. Тази книга се посвещава на майка ми, най-добрия човек, живял някога. Едно, миризмата всъщност накара Томас да започне да губи разсъдък. Не фактът, че е сам повече от 3 седмици. Нито че бе заобиколен от бели стени, таван и пот. Не му се отрази и липсата на прозорци или постоянното светене на лампите. Нито едно от тези неща не му повлия. Бяха му взели часовника, хранеха го с едно и също ядене 3 пъти на ден, парче шунка, картофено пюре, сурови моркови, каша и хляб, вода, никога не разговаряха с него, не пускаха никого в помещението. Нямаше книги, филми или игри. Пълна изолация. Вече 3 седмици, макар че той бе започнал да се съмнява в способността си да отчита правилно времето, която се уповаваше единствено на инстинкта. Опитваше се да предположи какво може да е станало и да спи толкова, колкото му се струваше, че е необходимо. Храненето помагаше, макар да му се струваше, че не е на равни интервали. Сякаш и това целеше да го обърка. Сам. В звукоизолирана стая, лишена от всякакви цветове, единственото изключение бе малката, почти скрита туалетна чиния от неръждаема стомана и старото дървено бюро, от което нямаше никаква полза. Сам в непоносимата тишина, с неограничено време да мисли за болестта, която прояжда тялото му, изблика, беззвучно прокрадващия се вирус, който постепенно отнемаше всичко, превръщащо някого в човешко същество. Нито едно от тези неща обаче не го караше да губи разсъдък. Но той вонеше и това го изнервяше ужасно, подкопаваше солидните устои на душевното му равновесие. Не му позволяваха да вземе душ и да се мие, не му дадоха чисти дрехи, откакто пристигна, нито каквото и да било, с което да почисти тялото си. Един най-обикновен парцал щеше да свърши работа, би могъл да го накисне във водата, която му даваха за пиене, и поне да си измие лицето. Ала нямаше нищо, освен мръсните дрехи, които носеше, откакто го бяха затворили. Не му подхвърлиха дори завивки, спеше свит на кълбо в ъгъла на стаята, с скръстени ръце, опитвайки се да запази поне малко от телесната си топлина. Не знаеше защо миризмата на тялото му го плашеше най-много. Може би в нея се криеше знак, че е изгубил. Влошаващата се хигиена на тялото му потискаше мислите и пораждаше ужасяващи преживявания. Сякаш се разпадаше, разкапваше се, а вътрешностите му се превръщаха в купчина месо, смърдящо като тялото му отвън. Колкото и да бе глупаво, това не му даваше покой. Носеха му достатъчно храна и вода, колкото да не изпитва жажда и глад, разполагаше с колкото иска време да почива, опитваше се да прави упражнения, доколкото бе възможно в тясната стая, често тичаше на място в продължение на часове. Логиката му подсказваше, че мръсотията няма нищо общо с силата на сърцето ти или функционирането на белите дробове. Въпреки това умът му продължаваше да смята, че вонята на тялото му олицетворява настъпващата смърт, която рано или късно ще го погълне целия. Тези мрачни мисли на свой ред го караха да се чуди дали в края на краищата Тереза не бе излъгала последния път, когато бяха разговаряли. Тогава каза, че е твърде късно за Томас, че болестта му се развива бързо, изгубил е разсъдък и е станал опасен. Че вече се е побъркал, още преди да дойде на това ужасно място. Дори Бренда го бе предупредила, че нещата скоро ще се влошат. Може би и двете бяха прави. И към всичко това се притуряше и притеснението за неговите приятели. Какво ли е станало с тях? Къде са сега? Какво върши избликът с умовете им? След всичко, което бяха преживели, така ли трябваше да свършат? Гневът му набираше сила. Като треперещ, плъх, дирещ място, където да се стопли, или трошичка хляб. С всеки изминал ден гневът се усилваше толкова, че понякога Томас започваше да трепери неудържимо, преди да успее да укроти яростта си. Не искаше да се отърве напълно от нея, само да я овладее и да я остави да расте. Да чака подходящ момент и подходящо място, където да я освободи. Зло бе направила всичко това с него. Зло му бе отнела живота, както и живота на неговите приятели, използваше ги за цели, които смяташе за необходими. Без значение от последствията. Ето за това трябваше да си платят.
Томас се кълнеше, че ще се случи, поне по 1000 пъти на ден. Такива мисли му минаваха през ума, докато седеше, облегнал гръб на стената и извърнат към вратата и към грозното дървено бюро пред нея, в късния следобед, поне доколкото можеше да прецени, че е следобед, от 21-я ден на пленничеството му в тази бяла стая. Винаги го правеше, след закуска и след упражненията. Надяваше се, въпреки че нямаше причини за надежда, че вратата ще се отвори, наистина ще се отвори, цялата врата, не само процепът в долния край, откъдето му пъхаха храната. Вече се беше опитвал безброй пъти сам да отвори вратата. Чекмеджетата на бюрото се оказаха празни, вътре нямаше нищо, само миризмата на муха и кедър. Проверяваше всяка сутрин, в случай че там се е появило нещо като по вълшебна команда, докато е спял. Такива неща се случваха понякога, когато си имаш работа с зло. И ето, седеше и гледаше вратата. Чакаше. Бели стени и тишина. Миризмата на собственото му тяло. Не му оставаше друго, освен да мисли за приятелите си, Миньо, Нют, Пържи Тиган и останалите оцелели езерни. Бренда и Хорхе, чието Дири бе изгубил, след като се спасиха на гигантския берг. Хариет и Соня, другите момичета от група Б, Арис. Мислеше за Бренда и предупреждението, което му отправи, след като се бе събудил за първи път в бялата стая. Как бе успяла да заговори в ума му? Дали е на негова страна или не? Но най-често мислеше за Тереза. Не можеше да я изкара от главата си, макар че я намразваше все повече с всеки изминал час. Последните й думи към него бяха зло е добро и независимо дали бе права или не, за Томас тя се бе превърнала в олицетворение на всички ужасни неща, които се бяха случили. Всеки път, когато изникваше в мислите му, гневът отново се пробуждаше в душата му. Може би този гняв бе последната нишка, която поддържаше разума му, докато чакаше. Ядене, спане, упражнения, жажда за мъст. Това бе всичко, което правеше през по-голямата част от дните. В самота. На 26-я ден вратата се отвори. 2. Томас си го бе представил да се случва безброй пъти. Какво ще направи, какво ще каже? Как ще се хвърли напред и ще се сборичка с този, който влезе, ще се опита да се измъкне, да избяга. Но тези мисли бяха за забавление. Той знаеше, че зло не би допуснало да се случи нещо подобно. Въпреки това имаше нужда да планира всяка своя стъпка, преди да се опита. И когато се случи, когато вратата се отвори с тих свистящ звук и започна да се отмества в страни, Томас остана изненадан от собствената си реакция. Не направи нищо. Нещо му подсказваше, че пред него е изникнала невидима преграда, както се бе случило в спалните помещения след бягството от лабиринта. Времето за действие все още не бе настъпило. Поне за сега. Почти не се изненада, когато в стаята пристъпи плъха, същият тип, разказал на езерните за изпитанията, които ги бяха принудили да преминат през обгорените земи. Същият продълговат нос, същите очи на невестулка, мазната коса, сресана върху прозиращата отдолу плешивина в напразен опит да я скрие. Същият нелеп бял костюм. Изглеждаше по-блед, отколкото последния път, когато Томас го бе видял и държеше под мишница дебела папка с множество смачкани и неподредени документи. Със свободната си ръка влачеше стол с права облегалка. Добро утро, Томас, поздрави той и кимна вдървено. Без да чака отговор, мъжът затвори вратата, намести стола зад бюрото и седна. Постави папката пред себе си, отвори я и се заеда прелиства документите. Когато откри това, което търсеше, спря и положи ръце отгоре. Сетне отправи към Томас съжалителна усмивка, втренчил очички в него. Томас заговори и осъзна, че не го бе правил от седмици, защото гласът му бе дрезгав и пресипнал. Ще бъде добро утро, ако ме пуснете навън. Нищо не трепна по лицето на мъжа. Да, да, зная. Няма нужда да се безпокоиш, днес ще чуеш доста добри новини. Повярвай ми. Томас се замисли над думите, засрамен, че е разкрил надеждите си. Би трябвало вече да е научил този горчив урок. Добри новини. Не ни ли избрахте, защото смятахте, че сме интелигентни? Плъха помълча няколко секунди, преди да отговори. Интелигентни, да. Сред много други важни причини. Той млъкна и огледа преценяващо момчето, преди да продължи. Мислиш ли, че всичко това ни харесва? Смяташ ли, че се наслаждаваме, докато те гледаме как страдаш? Правим го с съвсем конкретна цел и скоро ще ти стане ясна. Гласът му постепенно набираше сила и той почти извика последните думи, а лицето му се зачерви. Брей, възкликна Томас, усетил, че дързостта му набира сила. Успокой топката, старче. Още малко и токувиш си получил сърдечен пристъп. Стана му приятно да говори тези неща. Мъжът се надигна от стола и се наведе над бюрото. Вените на шията му се бяха издули до пръсване. Той се отпусна бавно назад и си пое няколко пъти дълбоко въздух.
Човек би си помислил, че 4 седмици в тази клетка ще са достатъчни да вразумят едно момче. Но ти си все така арогантен. Значи вече не съм побъркан, така ли? Не съм се разболял от изблика, никога не съм бил болен от него. Томас вече не можеше да се сдържи. Гневът му търсеше отдушник и заплашваше да избухне. Но все пак успя да запази привидно спокойствие. Ето какво ме крепеше през всичкото това време. Дълбоко в себе си знаех, че сте излъгали Тереза, че това е само още един от безбройните ви номера. И какво ще последва сега? Ще ме пратите на луната? Ще ме накарате да преплувам океана по долни гащи? Той се усмихна на думите си. Плъха изслуша с безизразен поглед тирадата му. Свърши ли? Не, не съм свършил, тросна се Томас. Беше чакал седмици наред възможността да се изкаже, но когато най-сетне я получи, в ума му внезапно се възцари пустота. Аз искам да ми кажете всичко. Още сега. О, Томас, отвърна плъха с тъжен глас, като човек, готвещ се да съобщи лоша вест на дете. Не сме те лъгали. Ти наистина си болен. Томас го изгледа слисано, сякаш някой бе полял с хладен душ гневния му изблик. Дали плъха не лъжеше и сега? Но свира мене, сякаш и без това знаеше какво ще му кажат. Какво пък, поне не съм започнал да полудявам. В един определен момент, след времето, преживяно в обгорените земи в компанията на Брендай заобиколен от побърканяци, той бе започнал да привиква с мисълта, че вероятно също е заразен. Но си казваше, че поне за момента се чувства добре. Все още е с всичкия си. И това бе единственото, което имаше значение тогава. Плъха въздъхна. Ти не разбираш. Не си даваш сметка защо съм дошъл при теб. Защо трябва да вярвам на всяка дума, която излиза от устата ти? Как може да очакваш от мен подобно нещо? Томас осъзна, че се е надигнал, макар че нямаше спомен да го е правил. Гърдите му се повдигаха и спускаха развълнувано. Трябваше да се овладее. Мъжът го гледаше с хладен поглед, очите му бяха като дълбоки и черни кладенци. Независимо дали този тип го лъжеше или не, Томас знаеше, че ще трябва да го изслуша, ако иска да напусне някога тази стая. Затова се опита да диша по-бавно и равномерно. И зачака. След няколко секунди на мълчание посетителят продължи. Зная, че сме те лъгали. Не веднъж. Извършихме някои ужасни неща с теб и твоите приятели. Но всичко това бе част от план, с който ти не само се съгласи, но и помогна да бъде претворен в действителност. Наложи се да стигнем малко по-далече, отколкото се бяхме надявали в началото, няма съмнение в това. Но всичко остана вярно на духа и идеите на създателите, на твоите идеи, когато зае мястото им, след като те бяха пречистени. Томас поклати бавно глава, знаеше, че на времето по някакъв начин е работил заедно с тези хора, но мисълта да накарат когото и да било да преживее това, което той бе преживял, му се струваше непоносима. Ти не ми отговори. Как е възможно да очакваш, че ще ти повярвам след всичко това? Томас, разбира се, си спомняше повече, отколкото признаваше. Макар прозорецът към неговото минало да бе покрит с плътен непроницаем слой, от време на време през него се мярваха някои неща, достатъчно, за да знае, че е работил за зло. Тереза също бе работила за тях и те двамата бяха помогнали за създаването на лабиринта. Имаше и други проблясъци в паметта му. Защото, Томас, няма никаква полза да те държим в неведение, заяви плъха. Вече няма. Томас почувства внезапна умора, сякаш и последните сили се бяха изцедили от тялото му. Той се отпусна с дълбока въздишка на пода и поклати глава. Дори не разбирам какво означава това. Какъв смисъл да се води разговор, ако не вярваш на нито една казана дума? Плъха продължи да говори, но тонът му се промени, сега не беше толкова отчужден и далеч по-професионален. Вече очевидно си наясно, че сме сполетяни от ужасна болест, която прояжда умовете на хората по целия свят. Всичко, което направихме досега, има една едничка цел – да анализира начина ти на мислене и да създаде модел, по който мозъкът ти действа. Крайната цел е този модел да се използва за откриването на изцеление за изблика. Бяха дадени жертви, хора бяха подложени на мъки и страдания, но ти знаеше какъв е залогът, когато започвахме. Всички ние го знаехме. Направихме го, за да се опитаме да спасим човешката раса. И сега сме много близо. Много, много близо. Вече на няколко пъти Томас бе спохождан от спомени. Промяната, сънищата след това, откъслечни видения тук и там, като светкавици, прорязващи за кратко съзнанието му. И ето че сега, докато слушаше гласа на човека с белия костюм, изведнъж му се стори, че стои на ръба на скала и всички отговори ще изплуват в миг от бездната пред него. И желанието да получи тези отговори бе твърде силно, за да се умее да го овладее. Но един глас му повтаряше да бъде предпазлив.
Той знаеше, че е бил част от всичко това, че е помогнал за създаването на лабиринта, поел е ръководството след смъртта на създателите и е продължил техния проект с помощта на новите членове. Помня достатъчно, за да се срамувам от себе си, призна Томас. Да преживееш всичко това е далеч по-страшно, отколкото да го подготвиш. Просто не е справедливо. Плъха се почеса по носа и се намести на стола. Нещо в думите на Томас го бе засегнало. Ще видим какво ще мислиш в края на този ден, Томас. Всички го очакваме. Но нека първо те попитам нещо. Нима смяташ, че дадените жертви не си заслужават заради спасяването на цялото човечество? Той отново се развълнува и се наведе напред. Това е много стара мисъл, но мислиш ли, че целта оправдава средствата? Когато няма възможност за избор? Томас не сваляше втренчен поглед от него. Това бе въпрос, на който нямаше еднозначен отговор. Плъха може би просто се усмихваше, но изглеждаше, сякаш се хили ехидно. Томас, спомни си само, че на времето вярваше в това. Той се зае да събира документите, сякаш се готвеше да си върви, но не го стори. Дойдох тук, за да ти кажа, че всичко е готово и данните ни са почти изчерпателни. Ние сме на прага на нещо велико. Веднага щом се здобием с модела, можеш да се върнеш при приятелчетата си и всички заедно да повтаряте колко е било несправедливо. Томас искаше да го прекъсне с резки думи, но се сдържа. И как нашите мъчения могат да допринесат за получаването на този модел, за който говорите? Как пращането на жалка групичка изплашени юноши на ужасни места, където някои от тях ще изгубят живота си, как е възможно това да помогне за откриването на лек за някаква болест? Възможно е и още как, въздъхна тежко Плъха. Момче, скоро ще си припомниш всичко и имам чувството, че ще съжаляваш за доста неща. А междувременно, има нещо, което трябва да знаеш, то ще ти помогне по-скоро да дойдеш на себе си. И кое е то? Попита Томас, който наистина нямаше никаква идея какво ще му каже другият. Посетителят се изправи, приглади с длан гънките на панталоните си и изпъна куртката. Сетне с кръсти ръце на гърба. Вирусът на изблика живее във всяка клетка на тялото ти, ала същевременно няма никакво въздействие върху теб, нито пък някога ще има. Ти принадлежиш към една изключително рядка група от хора. Ти притежаваш имунитет към изблика. Томас преглътна, неспособен да каже каквото и да било. Отвън, на улицата, наричат такива като теб мунита, продължи мъжът. И ужасно много ви мразят. 3. Томас не знаеше какво да каже. Въпреки всички лъжи, които му бяха подхвърлили, той бе сигурен, че този път е чул самата истина. Погледнато през призмата на последните събития, това обяснение изглеждаше напълно логично. Той, а вероятно и други негови приятели и всички от група Б, имаха имунитет към изблика. Което вероятно бе причината да бъдат избрани за изпитанията. Всичко, което им бяха сторили, всеки гаден номер, всяка измама, всяко чудовище, поставено на техния път, всичко това е било част от внимателно обмислен експеримент. И по някакъв начин е водило зло към откриването на изцеление. Сега вече всичко си заставаше на мястото. И нещо повече, това разкритие му се струваше познато. То бе съществувало някъде в ума му. Виждам, че ми вярваш, заяви Плъха, нарушавайки дългото мълчание. Веднага щом установихме, че съществуват хора като теб, заразени от вируса, ала без симптоми на болестта, се заехме да издирим най-добрите и най-умните сред вас. Така се зароди зло. Разбира се, някои от вашата група нямаха имунитет и бяха избрани като контролни образци. Томас, когато провеждаш експеримент, ти е нужна контролна група. Така можеш да правиш сравнение. Последното изявление накара сърцето на Томас да се свие. И кой не е? Нямаше сили да довърши въпроса. Беше твърде изплашен, за да чуе отговора. Кой няма имунитет? Плъха повдигна вежди. О, мисля, че ще го открият преди теб, нали? Но първо най-важното. Миришеш като едноседмичен труп, време е да минеш под душа и да получиш чисти дрехи. Той събра документите в папката и се обърна към вратата. Готвеше се да излезе, когато Томас внезапно осъзна нещо. Почакай, извика. Посетителят се обърна. Да, в обгорените земи. Защо излъга, че ще има лек, ако стигнем безопасното място? Плъха повдигна рамене. Не мисля, че беше лъжа. Като завършихте изпитанията и стигнахте безопасното място, вие ни помогнахте да съберем още информация. И благодарение на нея ще се здобием с лекарство за вируса. Някога. Може би скоро. За всички. Защо ми казваш всичко това? Защо сега? Защо ме държа тук 4 седмици? Томас посочи стаята, облицованите с изолация стени и таван, жалката туалетна чиния въгъла. Защо излъгахте Тереза, че съм полудял, че съм опасен и трябва да ме държите тук? Какъв бе смисълът от всичко това?
променливите, отвърна плаха. Всичко, което направихме с теб, бе внимателно преценено от нашите психолози и лекари. Предприехме го с цел да се стимулира реакция в гибелната зона, където избликът нанася своите поражения. Да се изучи моделът на различните емоционални отговори, реакции и мисли. Да се наблюдава как действат те в ограниченията, наложени от вируса, проникнал в организма ви. Опитвахме се да разберем защо при теб не се наблюдава поражение на умствената дейност. Въпросът опира до гибелната зона, Томас. До картографиране на твоите познавателни и психологически реакции с цел да се създаде схема за потенциално лечение. Всичко е заради изцелението. Какви са тези гибелни зони? Попита Томас, мъчайки се напразно да си припомни нещо. Кажи ми само това и ще тръгна с теб. Интересно, Томас, отвърна мъжът. Изненаден съм, че оживването на скръбник не ти е помогнало да си припомниш това. Гибелната зона е твоят мозък. Мястото, където вирусът се загнездва. Колкото по-заразена е гибелната зона, толкова по-налудничаво и агресивно става поведението на болния. Зло използваше твоя мозък и мозъците на още неколци на други, за да се опита да се справи с този проблем. Ако не си забравил, нашата организация е заявила целта си дори в своето название – Земна лига за отбрана, отдел за експериментиране на гибелната зона. Плъха изглеждаше доволен от себе си. Почти щастлив. А сега ела, време е да те почистим. И имай предвид, че сме под постоянно наблюдение. Опиташ ли нещо, ще има последствия. Томас приседна, за да обмисли наученото. Отново в думите на другия имаше логика и те изглеждаха правдиви. Съвпадаха с спомените, които бяха изплували в съзнанието му през последните седмици. И въпреки това не можеше да се пребори с недоверието и съмненията си към плъха и зло. Най-сетне той се надигна, стараейки се да освободи мислите си от новата информация с надеждата, че по-късно ще се заеме с нея. Без да каже нищо повече, той прекоси стаята и последва плъха навън, оставяйки зад себе си бялата килия. Сградата, в която се намираше, не се отличаваше с нищо особено. Дълъг коридор, застлан с плочки, бежови стени с картини от живата природа, вълни, разбиващи се в бряг, миниатюрни птички, пърхащи над червени цветя, дъжд и мъгла над гора. От тавана блестяха луминесцентни лампи. Плъха го преведе през няколко коридора и накрая спря пред една врата. Отвори я и поткани с жест Томас да влезе. Беше просторна баня с гардеробчета и душове. Едно от гардеробчетата бе отворено и вътре имаше чисти дрехи и обувки. Дори часовник. Разполагаш с 30 минути, съобщи плъха. Когато приключиш, просто седни спокойно, някой ще дойде да те вземе. А след това ще се събереш с приятелите си. При думата приятели в ума на Томас изплува образът на Тереза. Помъчи се отново да я повика в мислите си, но не получи отговор. Въпреки нарастващото му отвращение към нея празнотата, която бе оставила в душата му, висеше като огромен и пуст мехур. Тя бе връзката му с неговото минало и той знаеше без капчица съмнение, че някога е била неговият най-добър приятел. Това бе едно от малкото неща в този свят, в които бе сигурен и му бе трудно да се раздели с подобна мисъл. Плъха кимна. Ще се видим след половин час, заяви той. След това затвори зад себе си вратата, оставяйки Томас отново сам. Момчето все още нямаше никакви планове, само надежда да се срещне с своите приятели. Това му се струваше по-осъществимо. И макар да не знаеше какво да очаква, все пак се бе отървал от онази бяла стая. Най-накрая. И имаше горещ душ на разположение. Възможност да смъкне мръсотията от себе си. Всичко това бе наистина чудесно. Като остави за момент грижите си, Томас съблече подгизналите от под дрехи и се захвана с приятното занимание отново да стане човек. 4. Тениска и джинси. Маратонки, също като тези, които бе носил в лабиринта. Чисти, меки чорапи. След като се стърга под душа почти 5 минути, той се почувства прероден. Не можеше да се пребори с напразната надежда, че от тук нататък нещата ще стават все по-добри. Че най-сетне ще стане господар на живота си. Само да не беше огледалото, което да му припомни за татуировката, тази, която му бяха направили преди обгорените земи. Тя бе постоянен символ за всичко, което бе преживял и би предпочел да бъде забравено. Томас стоеше пред вратата на банята, облегнат на стената, с скръстени ръце и чакаше. Чудеше се дали плъха ще се върне, или довеждането му тук е само поредното изпитание. Тък му обмисляше тази възможност, когато чу отвън стъпки и скоро иззад ъгъла се показа познатата бяла униформа. Ама че сме се издокарали, подхвърли плъха и краищата на устните му се повдигнаха в насмешлива усмивка. Томас се готвеше да отвърне нещо саркастично, но реши да не обръща внимание на дреболиите. Единственото, което имаше значение сега, бе да събере повече информация и да се върне при приятелите си.
Вярно, чувствам се чудесно. Много. Благодаря. Той лепна на лицето си лека усмивка. Кога ще се видя с другите езерни? Веднага, отвърна с делови вид мъжът. Той кимна в посоката, от която бе дошъл, и махна на Томас да го последва. Всички вие преминахте през различни тестове за третия етап от изпитанията. Надявахме се да картографираме модела на гибелната зона до края на втория етап, но се наложи да импровизираме, за да продължим нататък. Както вече казах, много близо сме. От този момент вие ставате пълноправни сътрудници в изследванията и ще ни помагате да ги довършим и да разрешим поставената задача. Томас примижа. Предполагаше, че неговият трети етап е бил бялата стая, но какво ли е бил за другите? Колкото и да ненавиждаше преживените изпитания, не можеше дори да си представи на какво още е способна зло. Надяваше се, че никога няма да го знае, нито той, нито приятелите му. Най-сетне плъха спря пред една врата. Отвори я без колебания и пристъпи вътре. Озоваха се в малка зала и Томас се изпълни с облегчение. Попейките бяха насядали неговите приятели, всичките поне на пръв поглед съвсем здрави. Езерните и момичетата от група Б, Миньо, Пържи Тиган, Нют, Арис, Соня, Хариет. Всички бяха щастливи, разговаряха, усмихваха се или се смееха, макар че поне до известна степен се преструваха. Томас предположи, че и на тях са казали, че нещата вървят към своя край, но се съмняваше някой да е повярвал. Той със сигурност не бе. Още не. Томас потърси сред присъстващите Хорхе и Бренда, наистина искаше да я види. Безпокоеше се за нея, откакто бе изчезнала, след като Бергът ги откара, страхуваше се, че зло са ги пратили с Хорхе обратно в обгорените земи, както заплашваха да направят. Но нямаше и следа от тях. Преди да успее да попита плъха, един глас надви глъчката и Томас не можа да сдържи усмивката си. Проклет да съм, ако не са ме сбръчкали и пратили на небесата. Че това е самият Томас, провикна се Миньо. Думите му бяха придружени от радостните възгласи на останалите. Томас усети как душата му се изпълва с облегчение, но примесено с малко тревога. Продължи да оглежда лицата на присъстващите. Твърде развълнуван, за да говори, той само се усмихваше, докато най-сетне очите му не се спряха на Тереза. Беше се изправила в далечния край на горния ред. Черна коса, гладко сресана и блестяща, се спускаше по раменете и обрамчваше бледото й лице. Червените й устни се бяха разтворили в широка усмивка, сините й очи сияеха. Томас едва не се хвърли към нея, но се сдържа. Все още не можеше да се отърси от спомена какво му бе сторила, за думите й, че зло е добро, след всичко, което се бе случило. «Чуваш ли ме?» Попита той в ума си само за да провери дали способността им се е възстановила. Но тя не отговори и той все още не чувстваше присъствието и в себе си. Стояха там, изправени, загледани един в друг. А после до него се озоваха Миньо и Нют, взеха да го тупат по гърба, да му друсат ръката и го задърпаха навътре. Ето ми, гледам, че още не си ритнал камбаната, подхвърли Нют, докато му стискаше силно ръката. Звучеше малко по-троснато от обикновеното, сигурно защото не се бяха виждали от седмици. Но поне изглеждаше цял и невредим. Нещо, за което Томас можеше само да благодари на съдбата. Миньо се подсмихваше, ала мрачните сенки в очите му подсказваха, че е преживял тежки времена. Могъщите езерни отново заедно. Радвам се да те видя, сбръчка няко, защото си те представях как умираш по хиляди начини. Сигурно си плакал всяка нощ за мен. Аха, промърмори Томас, развълнуван от срещата и неспособен да намери подходящи думи. После се откъсна от тях и приближи Тереза. Ужасно му се искаше двамата отново да се сдобрят, но не го показа с нищо. Здравей! Здрасти, отвърна тя. Добре ли си? Томас кимна. Предполагам. Последните седмици не бяха от приятните. Можеше. Той се сепна. Едва не я бе попитал на глас дали я опитвала да се свърже с него мислено, но не искаше да й позволи да изпита удоволствие от факта, че той го бе направил. Опитах се, Том. Всеки ден се опитвах да говоря с теб. Те ни отрязаха, но мисля, че си заслужаваше. Тя се пресегна и го хвана за ръката, което накара околните да се сръчкат подигравателно. Томас побърза да издърпа ръката си от нейната и лицето му пламна. Охо, провикна се Миньо. Това е почти толкова сладко, колкото и онзи път, когато го прасна по главата с дръжката на копието. Истинска любов, няма що, подхвърли Пържи Тиган и думите му бяха последвани от нов изблик на смях. Не искам да си представя какво ще стане, когато тези двамцата се скарат сериозно. Томас не даваше пук над грош за това какво мислят другите, но бе твърдо решен да даде урок на Тереза, за да научи, че не може да си позволява с него каквото изкимне. Доверието, което бяха изградили помежду си преди изпитанията, сега не значеше нищо. В този момент би могъл да вярва само на Миньо и Нют.
и на никого друг. Готвеше се да отговори, когато плаха плесна с ръце и се провикна. Всички да седнат. Трябва да обсъдим още някои неща, преди да премахнем заличителя. Беше произнесъл думите небрежно и Томас едва не ги пропусна. Сетне съзнанието му ги регистрира, заличителя. И той замръзна. В помещението се възцари тишина, плъха се покачи на подиума в долната част и приближи катедрата. Подпря се на нея и продължи със същата пресилена усмивка. Точно така, дами и господа. Предстои ви да си възвърнете спомените. Всеки един от тях. 5. Томас го погледна слисано. Сетне отиде да седне до Миньо, като му се струваше, че светът около него се върти. След толкова много напразни усилия да си припомни предишния живот, семейството и детството, дори какво е правил в деня, преди да се пробуди в лабиринта, мисълта, че всичко ще му бъде върнато, му се струваше почти невероятна. Ала докато привикваше с нея, изведнъж осъзна още нещо. Тази идея вече не му изглеждаше толкова примамлива. В главата му се прокрадна още една мисъл, всичко това бе някак твърде лесно. Плъха се покашля. Както бяхте осведомени в срещите ви на четири очи, изпитанията са приключили за всеки от вас. Веднага щом спомените ви бъдат възстановени, мисля, че всички ще ми повярвате и ще можем да продължим напред. Всеки от вас получи нужната информация за изблика и за целите на изпитанията. Ние сме много близо до изготвяне модела на гибелната зона. Това, от което се нуждаем, за да изясним в подробности вече наученото, ще бъде постигнато с вашето доброволно съдействие. Така че, поздравления! Би трябвало да сляза долу и да ти разбия с бръчкания нос, обади се Миньо. Гласът му бе невероятно спокоен, като се има предвид казаното. Писна ми да се държите сякаш всичко е в реда на нещата, когато половината от другарите ни загинаха. С радост ще ти помогна да го ступаме тоя. Присъедини се към него Нют. Съдейки по гнева в гласа му, той очевидно бе преживял ужасни неща през време на третия етап. Плъха завъртя с досада очи и въздъхна. Първо, всеки от вас беше предупреден за последствията, в случай че прояви към мен агресия. Бъдете сигурни, че ви държим под постоянно наблюдение. Второ, съжалявам за дадените от вас жертви, но в края на краищата те ще се окажат ползотворни. Това, което ме безпокои обаче, е неспособността ви да разберете какво е заложено тук. Говорим за оцеляването на човешката раса. Миньо пое рязко въздух, сякаш възнамеряваше да отвърне, но този път се сдържа. Томас знаеше, че колкото и правдиво да звучат думите на плъха, той отново е способен на измама. Че всичко може да е поредният трик. Ала нямаше никаква полза да се карат с него, с думи или с умруци. В този момент се нуждаеха единствено от търпение. Хайде да се успокоим всички, предложи той. И да го изслушаме. Пържи тиган заговори тъкмо, когато плъха се готвеше да продължи. Защо трябва да ви вярваме, бе хора? За онова там. Как се казваше, заличителя? След всичко, което ни сторихте, на нас и на нашите другари, да ви повярваме, че ще го премахнете? Аз не ви вярвам. А и честно казано, предпочитам да си остана в неведение. Зло е добро, обади се Тереза, сякаш говореше на себе си. Какво? Попита Пържи тиган. Всички се извърнаха към нея. Зло е добро, повтори тя малко по-силно и се завъртя така, че да е с лице към всички. От всички неща, които бих могла да напиша на ръката си, когато се събудих от комата, бях избрала тези три думи. Затова предлагам да млъкнете и да изслушате какво ще ви каже човекът. Можем да разберем случилото се едва когато ни върнат спомените. Съгласен съм. Провикна се Арис, малко по-силно, отколкото беше необходимо. Томас замълча, ала в помещението бяха избухнали спорове. Най-вече между езерните, които бяха на страната на Пържи тиган, и членовете на група Б, които пък подкрепяха Тереза. Едва ли можеше да има по-неподходящо време за разправи и борба за надмощие. Тишина. Провикна се плъха и удари си умрук по катедрата. Той почака, докато спорещите се усмирят, и продължи. Вижте, никой няма да ви вини за недоверието, което проявявате. Вие бяхте подложени на нечовешки тързания, пред очите ви умираха ваши приятели, преживяхте ужаси в най-чистата им форма. Но ви обещавам, че когато всичко бъде обяснено, няма да погледнете назад. Ами ако не искаме, провикна се Пържи тиган, ако не искаме да ни връщате спомените. Томас извърна облегчен поглед към своя приятел. Беше изразил и неговото желание. Плъха въздъхна. Искате го, защото не се интересувате от спомените или защото не ни вярвате? О, има поне 100 причини да не ви вярваме, отвърна троснато Пържи тиган. Не си ли давате сметка, че ако искахме да ви сторим нещо, каквото и да било, вече да сме го направили? Мъжът изгледа присъстващите. Щом не желаеш да ти премахнем заличителя, твоя воля. Но не бива да се изказваш от името на останалите.
Дали това бе предложение или блъф, Томас не можеше да определи потона на мъжа. В залата отново се възцари тишина и преди някой да успее да заговори, плъха слезе от подиума и се отправи към вратата. Когато я стигна, спря и отново се обърна към тях. Наистина ли искате да прекарате остатъка от живота си без спомени за родителите си, за семействата и приятелите? Да си възвърнете поне малкото хубави мигове, които сте преживели? Какво пък, вие решавате. Но може никога вече да не получите тази възможност. Томас се колебаеше. Вярно, че жадуваше да си припомни своето семейство. Много пъти бе мислил за това. Но той вече добре познаваше зло. И не смяташе да им позволи да го примамят в поредната клопка. Беше готов да се бие на живот и смърт, преди да разреши на тези хора отново да бърникат в ума му. Как би могъл да им повярва, че ще му върнат истинските спомени? Имаше и нещо друго, което го безпокоеше, краткотрайното прозрение, което изпита, когато плъха обяви, че зло ще им примахне за личителите. Ако всичко, което те твърдяха, че е истина, се окажеше истина, не знаеше дали е готов да приеме своето минало. Едва ли би могъл да разбере човека, който е бил по-рано, и още по-малко да го хареса. Томас наблюдаваше как плъха отваря вратата и излиза. Веднага, щом той напусна залата, Томас се наведе към Миньо и Нют, за да могат само те да го чуват. Няма начин да го направим. Няма начин. Миньо го стисна за рамото. Амин. Дори и да вярвах на тия сбръчканяци, защо ми е да си спомням? Виж какво направиха с Бен Ялби. Нют кимна. Но трябва час по-скоро да предприемем нещо. И когато дойде това време, смятам да халосам няколко глави, най-вече за да се почувствам по-добре. Томас се съгласи, но си даваше сметка, че трябва да бъдат предпазливи. Не бързайте толкова, предупреди ги той. Не можем да си позволим да прецакаме всичко. Трябва да изчакаме най-подходящия момент. Беше толкова отдавна, че Томас се изненада, когато внезапно почувства как у него отново се пробужда предишната решителност. Ето че пак бе сред приятели и изпитанията бяха приключили завинаги. По един или друг начин те повече нямаше да вършат каквото им нареди зло. Тримата се изправиха и се приближиха до вратата. Томас протегна ръка към дръжката, но се спря. Това, което чу, накара сърцето му да се свие мъчително. Останалите от групата все още разговаряха, но повечето от тях държаха да им върнат спомените. Плъха чакаше отвън пред залата. Той ги поведе по лишения от прозорци коридор, докато накрая стигнаха масивна стоманена врата. Беше снабдена с солидна заключваща система и изглеждаше изолирана херметически от външната среда. Човекът с белия костюм опря електронна карта непосредствено до ключалката и след няколко изштраквания тежкото резе се отмести с звук, който напомни на Томас за вратите на езерото. Следваше втора врата, след което групата се озова в малко преддверие, където плъха затвори вратата зад тях със същата карта и отключи тази отпред. От другата страна имаше голяма стая, която не се отличаваше с нищо особено, същият облицован с плочки под и бежови стени. Множество отделения и шкафове. И няколко легла до задната стена, над всяко от които висеше страховито съоръжение от блестящ метал и пластмаса, наподобяващо маска. Томас не можеше да си представи, че някой ще допусне да му опрат подобно нещо в лицето. Плъха махна към леглата. Тук ще премахнем за личителя от умовете ви, обясни той. Не се безпокойте, знам, че тези устройства ви плашат, но процедурата няма да е толкова мъчителна, колкото си мислите. Няма да е толкова мъчителна. Повтори Пържи Тиган. Това не ми харесва. Значи все пак ще боли, така ли? Разбира се, ще изпитате дребни неудобства, това все пак е хирургична процедура. Мъжът бяло застана до голямата машина отляво на леглата. По нея блещукаха десетина лампички. Ще премахнем едно миниатюрно устройство от онази част на мозъците ви, която е заделена за дълготрайната памет. Но обещавам ви, не е толкова страшно, колкото звучи. Той се заеда натиска копчетата и бръмченето в помещението се усили. Почакайте малко, спря го Тереза. Това означава ли, че ще бъде премахнато онова, което ви позволяваше да ни държите под свой контрол? В съзнанието на Томас изникна образът на Тереза пред онази колиба в обгорените земи. Ялби, който се гърчеше на леглото в чифлика. И Гали, докато убива Чък. Те всички са били под контрола на зло. За един кратък миг Томас се усъмни в решението си, нима бе съгласен отново да се остави в техни ръце. Да ги остави да бърникат в мозъка му. Но после съмненията му се разсеяха. Сега не бе моментът да се поддава на своята недоверчивост. Тереза продължи. И какво ще кажете? Млъкна и погледна Томас. Той знаеше за какво мисли тя. За способността им да разговарят телепатично.
както и за странното усещане, което я придружаваше, усещането, че са съединени, сякаш умът им е едно. Томас внезапно хареса идеята да се раздели с това завинаги. Може би скоро щеше да изчезне и празнотата от липсата на Тереза. Тя се съвзе и продължи. И всичко ли ще бъде извадено? Всичко? Плаха кимна. Всичко, освен малкото устройство, което ни помага да картографираме модела на гибелната зона. Не е необходимо да го изричаш, защото го чета в очите ти, вече няма да можете, ти, Томас или Арис, да правите дребните си номера. Изключихме го временно, но сега ще го премахнем окончателно. Заедно с това ще ви върнем дълготрайната памет и няма да можем да манипулираме умовете ви. Така че това е пакетна сделка. Приемате или отказвате? Останалите в помещението си зашепнаха развълнувано. През главите им минаваха милион неща. Имаше толкова много работи, за които да помислят, толкова много усложнения, толкова много причини да се сърдят на зло. Но хората от групата, изглежда, бяха поизгубили предишния си борбен дух и сега той бе заменен от нетърпението да се приключи веднъж завинаги. Ще ни бъркат в мозъците. Провикна се Пържи Тиган. Разбрахте ли? Ще бъркат вътре. В отговор се чуха само изплашени въздишки. Добре, мисля, че сме готови, обяви Плъха. Но едно последно уточнение. Искам да ви го кажа, преди да ви върна спомените. По-добре да го чуете сега от мен, отколкото. Да си припомните изпитанията. За какво говорите? Попита го Хариет. Плъха скръсти ръце на гърба с мрачно изражение. Някои от вас притежават имунитет към изблика. Но не всички. Сега ще ви прочета списъка, ако обичате, постарайте се да го приемете спокойно. 6. В помещението се възцари тишина, нарушавана единствено от бръмченето на машината и тихото писукане на индикаторите. Томас знаеше, че от тези с имунитет, поне така му беше казал Плъха, но нямаше представа кои от другите са като него. В душата му отново се пробуди предишният задушаващ страх. За правилното провеждане на един експеримент, обясняваше Плъха, ние се нуждаем от контролна група. Направихме всичко по силите си да ви опазим колкото се може по-дълго от вируса. Но той се пренася по въздушен път и е силно заразен. Мъжът млъкна и огледа присъстващите. Просто ни кажи, ядоса се Нют. И без това вече всички смятахме, че сме болни. Няма да ни разбиеш сърцата. Така е, добави Соня. Прекрати драмата и казвай. Томас забеляза, че Тереза се е промъкнала до него. Дали и на нея вече и бяха казали. Предполагаше, че и тя като него има имунитет, инак зло не би ги избрала за техните особени роли. Плъха се покашля. Добре тогава. Повечето от вас имат имунитет и ни помогнаха да съберем безценна информация. Само двама от вас за момента се смятат за подходящи кандидати, но ще стигнем до това по-късно. Да преминем към списъка. Изброените по-долу не са с имунитет. Нют. Нещо прободе Томас в сърцето. Той се наведе рязко и втренчи поглед в пода. Плъха извика още няколко имена, нито едно от които не бе познато на Томас, и той едва ги чу заради нарастващия шум в ушите и бръмченето в главата. Остана изненадан от собствената си реакция, не си бе давал сметка колко много значи за него Нют, докато не чу името му начало на списъка. Сетне си спомни нещо, по-рано Плъха бе казал, че контролните образци са като лепило, което слепва събраната информация, прави я разбираема и подлежаща на анализиране. Лепилото. Нали така бяха нарекли Нют, татуировката, която и сега чернееше на кожата му като белег. Томи, стегни се. Томас вдигна глава и видя, че Нют стои пред него, скръстил ръце и с измъчена усмивка на лицето. Да се стегна. Този сбръчканяк току-що заяви, че нямаш имунитет към изблика. Как можеш да? Не се страхувам от проклетия изблик, човече. Никога не съм вярвал, че ще доживея да стигна до това място, пък и едва ли ще го наречеш живот. Томас не знаеше дали Нют говори сериозно, или просто се опитва да му вдъхне кураж. Но усмивката му го накара на свой ред да се усмихне. Щом нямаш нищо против бавно да губиш разсъдък, докато започнеш да се храниш с малки деца, предполагам, че няма да плачем за теб. Никога досега не му се бе струвало, че говори по-фалшиво. Разбрано, отвърна Нют, ала усмивката изчезна от лицето му. Томас едва сега насочи вниманието си към останалите в помещението. Един от езерните, хлапе на име Джаксън, когато не познаваше много добре, гледаше с изцъклен и невиждащ поглед към стената, друг се опитваше да скрие сълзите си. Едно от момичетата от група Б беше с зачервени, подпухнали очи, няколко нейни приятелки я бяха наобиколили и се опитваха да я утешат. Исках да приключим с това, заяви Плъха. Най-вече за да ви кажа, да ви напомня, че смисълът на тази операция е да бъде открито лечение за болестта. Повечето от тези, които нямат имунитет, са в ранен стадий на изблика и съм уверен,
че ще успеем да се погрижим за тях, преди болестта да напредне. Но изпитанията изискваха вашето участие. Ами ако не успеете да откриете лекарство? Попита Миньо. Плъха не му обърна внимание. Той приближи едно от леглата, протегна се и положи ръка на металното устройство, което висеше от тавана. Това е нещо, с което много се гордеем, истинско постижение на медицинската и инженерната мисъл. Нарича се ретрактор и осъществява тази процедура. Поставя се върху лицето, но ви обещавам, че ще изглеждате все така красиви и когато всичко приключи. От него ще се протегнат малки жички и ще проникнат в ушните ви канали. Оттам те ще извлекат машинките, поставени в мозъка ви. Нашите лекари и сестри ще ви дадат успокоително, за да можете да изтърпите процедурата. Той млъкна и огледа помещението. Ще изпаднете в състояние, наподобяващо транс, и докато нервите ви се възстановяват, вашите спомени ще се върнат по начин, сходен на този при един процес, който в лабиринта наричахте промяната. Но ви уверявам, няма да е толкова неприятно. Цялата процедура целеше да се стимулират определени модели на поведение в ума ви. Разполагаме с няколко помещения, подобни на това, изцял екип лекари и сестри. Сигурен съм, че имате милион въпроси, но повечето от тях ще намерят отговори във вашите спомени, затова ще изчакаме да мине процедурата, преди да си поиграем на въпроси и отговори. Плъха направи кратка пауза, преди да приключи. Дайте ми само няколко минути, за да се уверя, че медицинските екипи са готови. После ще ви отговоря на всички запитвания. Той прекоси стаята, като шумолеше тихо с белите си панталони и изчезна зад първата стоманена врата, като я затвори след себе си. Едва тогава в помещението избухнаха множество развълнувани гласове. Тереза се приближи до Томас и Миньо се озова зад нея. Той се наведе, за да може да го чуе над общата глъчка. Вие двамата помните повече, отколкото всички останали. Тереза, никога не съм го пазил в тайна, не те харесвам. Но въпреки това бих искал да чуя какво мислиш. Томас бе не по-малко любопитен да узнае мнението на Тереза. Една малка част от съзнанието му все още се надяваше да я чуе как говори срещу зло. Трябва да го направим, заяви тя и думите и не го изненадаха. Надеждата му умря завинаги. Струва ми се, че така ще постъпим правилно. Трябва да си върнем спомените, за да знаем как да продължим нататък. И да решим с какво да продължим. Томас я гледаше все така объркан. Тереза, зная, че не си глупачка. Но освен това съм наясно, че обичаш зло. Не съм сигурен какво си намислила, но не бих приел решението ти. Аз също, присъедини се Миньо. Човече, те могат да ни манипулират, да си играят с умовете ни. Как да сме сигурни, че ни връщат нашите спомени, а не ни набутват нечи и други? Тереза въздъхна. Вие двамата пропускате най-важното. Ако те могат да ни контролират, ако могат да правят каквото поискат с нас, защо им е целият този театър с правото на избор? Склонна съм да повярвам, че ще измъкнат от мозъците ни тъкмо тая джаджа, с която са ни контролирали. Никога не съм ти вярвал, озъби се Миньо и поклати глава. Нито пък на тях. Аз съм с Томас. Амярис. Нют бе мълчал до сега и Томас не бе забелязал, че двамата спържи тиган са се приближили. Не казахте ли, че е бил с вас, преди да дойдете в лабиринта? Той какво мисли? Томас огледа стаята и го откри да разговаря с няколко момичета от група Б. Навърташе се край тях, откакто Томас се бе появил, в което имаше логика, Арис бе преминал през лабиринтните изпитания с тази група. Но Томас не можеше да прости на момчето, че бе помогнало на Тереза в обгорените земи, като го примами в онази кухина в планините и го накара да влезе вътре. Аз ще го попитам, обяви Тереза. Томас и приятелите му я изпратиха с погледи, тя доближи другата група и си зашепна с тях. Мразя тази кокошка, рече накрая Миньо. Хайде де, не е чак толкова лоша, възрази пържи тиган. Миньо завъртя очи. Ако тя реши да го прави, аз съм против. Аз също, присъедини се Нют. Аз по всяка вероятност съм заразен с изблика, така че имам какво да губя в сравнение с повечето от останалите. Но въпреки това няма да се подлъжа на номерата им. Томас вече бе взел решение. Нека само да чуем какво ще ни каже тя. Ето я, идва. Разговорът и с Арис се оказа кратък. По-решителни са от нас. Те всички са за. Какво пък, значи е ясно, заяви Миньо. Щом Арис и Тереза са за, аз съм против. Томас не би могъл да го каже по-добре. Всички инстинкти му подсказваха, че Миньо е прав, но не бързаше да изрази мнението си на глас. Вместо това се взираше в лицето на Тереза. Тя се обърна и го погледна. Поглед, който познаваше добре. Тереза очакваше да застане до нея. Само че сега той изпитваше подозрение. Защо е нужно да ги убеждава? Томас продължи да я гледа безизразно, докато лицето на Тереза не помръкна. Както желаеш. Тя поклати глава, обърна се и се отдалечи.
Въпреки всичко случило се, сърцето на Томас трепна, докато тя прекосяваше стаята. Ах, човече, обади се Пържи Тиган и го сръга с лакът. Не можем да им позволим да лепят тия неща на лицата ни. Кълна се, да можех да се върна в кухничката ми в чифлика, няма да има по-щастлив човек от мен. Забрави ли скръбниците? Попита Нют. Пържи Тиган помисли, преди да отговори. Какво пък, те никога не са ми се пречкали в кухнята, нали? Да, но ще трябва да ти намерим ново място, където да готвиш, подхвърли Нют, улови Томас и Миньо за ръцете и ги дръпна настрани. Наслушах се на глупави аргументи. Няма да легна на някоя от тези легла. Миньо се пресегна и го стисна за рамото. Нито пък аз. С вас съм, добави Томас. След това най-сетне даде израз на нещо, което бе набирало сила в него от седмици. Ще се навъртаме наоколо и ще се преструваме, че играем тяхната игра. Но веднага, щом се открие възможност, ще си пробием, ако трябва с сила, път навън. 7. Плаха се върна, преди Нют или Миньо да успеят да отговорят. От израженията на лицата им обаче Томас бе сигурен, че го подкрепят. 100%. Още хора влязоха в стаята. Носеха свободни зелени комбинезони с изписано на гърдите зло. Томас изведнъж бе споходен от мисълта колко внимателно е изпипан всеки детайл от тази игра, този експеримент. Възможно ли бе названието на организацията от самото начало да е било една от променливите? Дума, която съдържа откровена заплаха, ала същевременно е наименование на организация, която уж се придържа към доброто. Вероятно бе само поредното сръчкване, за да видят как ще реагират умовете им. Какво ще почувстват? Една непрестанна игра на отгатване. Така беше от самото начало. Всеки доктор, Томас предположи, че са доктори, както бе казал Плъха, застана на мястото си до едно от леглата. Те се заеха да подготвят висящите от тавана маски, да натискат копчета и да настройват датчици. Вече определихме легло за всеки от вас, съобщи Плъха, загледан в папката пред него. В тази стая ще останат. Той изброи няколко имена, включително Соня Ярис, но сред тях не бяха нито Томас, нито някой друг от езерните. Ако не съм прочел имената ви, моля последвайте ме. Цялата тази сцена бе невероятно странна, ако не беше сериозността, която се криеше в нея. Сякаш бяха прочели имената на предатели, които предстоеше да си получат заслуженото. Томас не знаеше какво да направи, но реши да следва предначертания път, докато се появи удобен момент. Той последва заедно с останалите Плъха. Излязоха в дълъг коридор, отново без прозорци, и спряха пред друга врата. Водачът им погледна списъка и този път сред изброените бяха Нют и Пържи Тиган. Няма да го направя, обяви Нют. Казахте, че можем да избираме и това е решението ми, проклет да съм. Той размени гневен поглед с Томас, сякаш му казваше, че ако не предприемат скоро нещо, болестта може да му отнеме разсъдъка. Ами добре, отвърна Плъха. Скоро ще промениш решението си. Остани с мен, докато приключим с разпределянето на останалите. Ами ти, Пържи Тиган. Попита Томас, изненаден от лекотата, с която Плъха бе приел решението на Нют. Готвачът внезапно го погледна овчедушно. Аз мисля, че ще им позволя да го направят. Томас бе шокиран. Да не си се побъркал. Подскочи Миньо. Пържи Тиган поклати глава, но изглеждаше още по-изплашен. Искам да си спомня. Решавайте за себе си, оставете аз да решавам за мен. Да вървим нататък, поткани ги Плъха. Пържи Тиган се шмугна в стаята, за да избегне повече спорове. Томас знаеше, че е прав, всеки трябва да решава за себе си. За щастие, след като той вземе своето решение, ще може да спаси всички останали. Плъха не повика Миньо, Тереза или Томас, докато не застанаха пред последната врата заедно с Хариет и две момичета от група Б. До момента Нют бе единственият, отказал процедурата. Не, благодаря, заяви Миньо, когато мъжът бяло покани всички да влязат в стаята. Но желая на останалите приятно прекарване вътре. Аз също се отказвам, рече Томас. Усещаше надигащо се нетърпение. Съвсем скоро трябваше да направят нещо. Плъха изгледа Томас продължително, но лицето му оставаше непроницаемо. Добре ли сте, господин Плъх? Попита го Миньо. Името ми е помощник директор Джансън, отвърна мъжът с нисък и напрегнат глас, сякаш смъка запазваше спокойствие. Очите му не се откъсваха от Томас. Научи се да уважаваш по-възрастните. Не и когато се отнасят с нас сякаш сме животни, отбеляза Миньо. И защо сте се облещили в Томас? Плъха, Джансън, най-сетне извърна очи към Миньо. Защото има много неща за обмислене. Той млъкна, сетне продължи, но добре. Казах, че можете да избирате сами и ще се придържам към думите си. Нека влезем вътре и ще започнем процедурата с тези, които не са се отказали. Томас отново усети как по тялото му преминава тръпка.
Моментът бе дошъл. Знаеше го. Виждаше по лицето на Миньо, че и той смята същото. Двамата си кимнаха едва забележимо и последваха плъха вътре. Помещението бе огледален образ на предишното, 6 легла и висящи от тавана маски. Машината, която вероятно вършеше всичко, бръмчеше и писукаше. До всяко легло стоеше човек, облечен в познатия зелен комбинезон. Томас се огледа и си пое рязко дъх. До леглото в далечния край на стаята стоеше Бренда, облечена в зелено. Изглеждаше по-млада от останалите, с сресена кестенява коса и измито лице, каквато не я бе виждал в обгорените земи. Тя му кимна едва забележимо и премести поглед към плъха, сетне, преди Томас да осъзнае какво става, се затича през стаята. Сграбчи Томас и го стисна в обятията си. Той я прегърна на свой ред, малко изненаден, но тя не го пускаше. «Бренда, какво правиш?» извика и Джансън. «Върни се на своя пост». Тя опря устни в ухото на Томас и му зашепна, толкова тихо, че дори той едва я чуваше. «Не им вярвай. Нито за миг. Можеш да вярваш само на мен и на председателя Пейдж. Само на нас, Томас. На никой друг». «Бренда». Почти изкрещя плъха. Едва сега тя го пусна и отстъпи в страни. «Извинявайте», промърмори. «Просто се радвах да видя, че е достигнал до трети етап. Май се забравих». Тя се върна на мястото си и се обърна към тях с безизразно лице. Джансън се озъби. «Нямаме време за такива излияния». Томас не можеше да откъсне очи от нея, не знаеше какво да мисли. Вече не вярваше на зло, така че думите й само подсилваха увереността му. Но тогава защо тя работеше за тях? Болна ли е? И кой е този председател Пейдж? Дали това не е поредният тест? Поредната променлива? Нещо много силно бе изпълнило тялото му, докато бяха притиснати. Спомни си как Бренда бе проговорила в ума му, след като го оставиха в бялата стая. Тя го бе предупредила, че положението ще стане още по-лошо. Все още не можеше да разбере защо го е направила, дали наистина е на негова страна. Тереза, която не бе проговорила, откакто напуснаха първата стая, сега се приближи до него, прекъсвайки мислите му. «Тя какво прави тук?» прошепна с нескрита злоба в гласа. Всяка нейна дума сега пробуждаше у него нови тревоги. «Мислех, че е по-бърканячка». «Не зная», промърмори Томас. В ума му изникваха картини от времето, прекарано е Бренда в разрушения град. По някаква странна причина онова място му липсваше. Липсваше му да е насаме с нея. Може би тя просто ми подхвърли променлива. Мислиш, че е била част от техните планове и са я пратили в обгорените земи, за да контролира на място нещата? Вероятно. Томас усети, че сърцето му се свива болезнено. Имаше логика Бренда да е част от зло, да работи за тях от самото начало. Но това означаваше, че го е лъгала през цялото време. Толкова му се искаше нещата между тях двамата да не са такива. «Не я харесвам», призна Тереза. «Тя е много изобретателна». Томас трябваше да си наложи с усилие на волята да не й кресне. Или да се разсмее. Вместо това заговори с привидно спокойствие. «Иди им позволи да си поиграят с ума ти». Може би недоверието и към Бренда бе най-добрата причина той пък да й вярва. Тереза го изгледа навъсено. «Мисли за мен каквото си щеш. Но аз правя каквото смятам за правилно». Тя отстъпи назад в очакване плъха да им даде наставления. Джансън определи легла за тези, които бяха заявили, че са готови да се подложат на процедурата, докато Томас, Нют и Миньо стояха в ъгъла на стаята и гледаха. Томас поглеждаше към вратата и се чудеше дали да не се опитат да избягат. Тък му се готвеше да сръчка Миньо, когато плъха заговори, сякаш му бе прочел мислите. «Вие, тримата бунтовници, да знаете, че сте под постоянно наблюдение. Не си и помисляйте да опитате каквото и да било. Насам идва въоръжена охрана». Томас бе споходен от тревожното прозрение, че някой може наистина да му е прочел мислите. Дали не можеха да ги интерпретират от умствения модел, за който събираха толкова стриктна информация? «Не издържам повече сред тия цопла», прошепна Миньо, когато Джансън насочи вниманието си към хората по леглата. «Предлагам да рискуваме, пък каквото стане». Томас не отговори и вместо това погледна към Бренда. Тя бе свела очи към пода и изглеждаше потънала в мисли. Изведнъж осъзна, че ужасно му липсва, че между тях се е изградила връзка, която не разбира. Прииска му се да разговаря с нея насаме. И не само заради това, което му бе казала. Откъм коридора се чуха забързани стъпки. Трима мъже и две жени нахлуха в стаята, всичките облечени в черно и с разни неща, прикачени по телата им, въжета, инструменти, муниции. В ръцете си стискаха някакви странни, обемисти оръжия. Томас не можеше да откъсне очи от тези оръжия, пробуждаха далечен спомен, ала му бе трудно да го извлече от паметта си и същевременно беше убеден, че ги вижда за пръв път.
Странните устройства изпускаха синкава светлина, прозрачната тръба в средата бе пълна с лъскави метални гранати, които пукаха и съскаха, изхвърляйки електрически искри. Пазачите ги насочиха към Томас и двамата му приятели. Твърде дълго чакахме, мама му стара, тросна се тихо Нют. Щяха да ни заловят навън, отвърна Томас също тихо, като едва помръдваше уст ни. Запази спокойствие. Джансън се приближи до пазачите. Посочи едно от оръжията. Това е гранатомет. Пазачите не ще се поколебаят да използват оръжията си, ако ни създадете някакви неприятности. Тези оръжия не убиват, но повярвайте ми, ще ви осигурят най-неприятните 5 минути в живота ви. Какво става? Попита Томас, изненаден, че не изпитва почти никакъв страх. Нали ни казахте, че можем да избираме сами? Защо е необходима тази армия? Защото не ви вярвам. Джансън го погледна и продължи, като подбираше внимателно думите си. Надявахме се, че ще продължите да работите с нас доброволно, когато ви върнем паметта. Това щеше да улесни нещата. Но никога не съм казвал, че вече не сте ни нужни. Защо ли не съм изненаден, изръмжа Миньо. Пак сте ни лъгали. За нищо не съм ви лъгал. Вие взехте това решение, сега приемете и последствията. Джансън посочи вратата. Охрана, придружете Томас и останалите до техните стаи, където могат да помислят над грешките си до утрешните изпитания. Ако е необходимо, използвайте сила. 8. Двете жени вдигнаха оръжия и насочиха широките, зловещи дула към момчетата. Не ни принуждавайте да ги използваме, рече едната от тях. Нямате право на втора грешка. Една погрешно движение и ще натиснем спусъка. Тримата мъже приметнаха гранатометите през рамо и се приближиха към момчетата, като всеки си избра своя жертва. Томас все още изпитваше странно спокойствие, което може би до някъде проистичаше от изчезналата необходимост да взема решения и задоволство от факта, че зло се нуждае от петима въоръжени войници, за да пазят три момчета. Мъжът, който го сграбчи за ръката, бе едър и мускулест. Той прекоси забързано помещението, теглейки Томас със себе си и излезе в коридора. Момчето извърна глава и видя, че втори пазач влачеше Миньо, а Нют бе най-отзад, като се съпротивляваше отчаяно. Изминаха няколко коридора, като единствените звуци издаваше Миньо, пъшкания, стонове и проклятия. Томас на няколко пъти му извика да спре, защото само влушава нещата и може всеки момент да го застрелят, но Миньо не му обърна внимание и продължи да се съпротивлява с зъби и ногти. Най-сетне групата спря пред една врата. Един от пазачите извади карта и отвори. Озоваха се в спално помещение с койки на два реда, миниатюрна кухня, маси и столове в далечния ъгъл. Не беше каквото очакваше Томас, той си спомни дрънголника в езерото с неговия мръсен пот и единствен счупен стол. Влизайте, нареди жената. Скоро ще ви донесем храна. Радвайте се, че няма да ви оставим да погладувате няколко дни след това, което направихте. Утре сте на изпитания, така че най-добре да се наспите. Тримата мъже избутаха момчетата в стаята и хлопнаха вратата зад тях. Бравата изштрака и звукът отекна в пустото помещение. Това пробуди у Томас спомени за преживяното в бялата стая. Той се втурна към вратата и натисна дръжката, сетне опря рамо в нея. Блъсна я си умрук и изкрещя с цяло гърло, настоявайки да ги пуснат. Зарежи, спря го Нют, застанал зад него. Никой няма да ти обърне внимание. Томас се завъртя ядосено, но като видя приятеля си, се сепна. Миньо заговори, преди двамата да кажат каквото и да е. Май си проиграхме шанса, промърмори ядосено, отиде при койките и се отпусна върху една от тях. Не трябваше да чакаме толкова дълго, Томас. Какво си мислеше, че ще обявят? Ето, че дойде най-подходящият момент да избягате, защото ще сме заети през следващите 10 минути. Трябваше да рискуваме, човече. Макар и с неохота Томас бе принуден да признае, че Миньо е прав. Тримата трябваше да побягнат, преди да се появят пазачите. Съжалявам, каза той. Но когато ни тикнаха онези оръжия в лицата, реших, че съпротивата е безсмислена. Хубаво де, махна с ръка Миньо. Ама вие с Бренда май много се имате. Томас въздъхна. Тя ми каза нещо. Миньо се надигна от леглото. Какво ти е казала? Каза ми да не им вярвам, да вярвам само на нея и на някой си председател Пейдж. Нея пък какво я еня? Обади се Нют. Нали работи за зло? Не помните ли каква мръсна роля изигра в обгорените земи? Да, струва ми се, че не е постока от останалите, добави Миньо. Томас не беше съгласен, но не знаеше как да защити мнението си пред своите приятели. Вижте, аз също съм работил за тях, но вие ми имате доверие, нали? Това не означава нищо. Може би тя няма избор, може би се е променила. Не зная. Миньо примижа, докато обмисляше думите му. Нют седеше на пода, скръстил ръце и се цупеше като малко дете.
Томас поклати глава. Беше му омръзнало да е в постоянно неведение. Той отиде в кухнята и отвори малкия хладилник, стомахът му се свиваше от глад. Имаше няколко резена сирене и грозде. Той разпредели храната на три порции и изгълта своята, като я поля с половин шише вода. Другите двама също се нахраниха мълчаливо. Малко по-късно една от жените им донесе свинско с картофи и момчетата изядоха и него. Според часовника на Томас беше рано при вечер, но той не можеше да си представи, че ще успее да заспи. Седна на един стол, обърнат към приятелите си, докато се питаше какво да правят сега. Все още бе малко ядосен заради провала им одеве. Миньо заговори пръв. Може би трябва да се оставим на тия сбръчканяци. Нека правят каквото щат. Някой ден ще се съберем тримцата отново, охранени и щастливи. Томас знаеше, че не мисли една дума от казаното. Да, ти ще си намериш някое хубаво момиче, което работи тук, ще се установиш, ще се ожениш и ще имате деца. Докато накрая светът завърши в море от побъркани. Миньо продължи нататък. Накрая зло ще се здобие с жадувания модел и всички ще заживеем щастливо. Това не е смешно, тросна Сенют. Дори да открият лек, ти сам видя какво е в обгорените земи. Ще мине ужасно много време, докато светът се възстанови. Дори и да успее, никога няма да го видим с очите си. Томас седеше, втренчил очи в пода. След всичко, което ни сториха, не мога да повярвам в каквото и да било. Още не можеше да привикне с мисълта, че Нют, неговият приятел, е болен. Бяха му прочели смъртната присъда, заболял от неизлечима болест, просто за да видят как ще реагира. Онзи нещастник Джансън смята, че е предвидил всичко, поде Томас. Вярва, че го прави заради по-голямото добро. Ще остави хората да мрат само за да може накрая да спаси някой от тях. Дори тези, които имат имунитет, едва ли ще оцелеят в един свят, в който 99% са побъркани чудовища. Накъде биеш? Попита тихо Миньо. Натам, че преди да ми прочистят паметта, бях готов да приема подобни обяснения. Но вече не. Единственото, което го ужасяваше сега, беше, че каквото и да си спомни, няма да промени вече решението си. Томи, в такъв случай да не пропиляваме шанса си, предложи Нют. Утре, добави Миньо. Както можем, така и ще го направим. Томас го изгледа продължително. Добре. Както можем, така ще го направим. Нют се прозя и другите неусетно последваха примера му. В такъв случай най-добре да се наспим. 9. Близо час Томас се взираше в мрака, преди да заспи. А когато най-сетне се унесе, сънищата му бяха изпълнени с кошмарни образи и спомени. Жена, която седи от другата страна на масата и го гледа с усмивка. Тя вдига чаша с димяща напитка и отпива. Отново се усмихва. После казва. Изяж си зрънчото. Веднага. Бъди послушен. Това е майка му, обичта и буквално блика от кожата и усмивката й. Не сваля очи от него, докато той дояжда и последната хапка, сетне взема купата и я отнася в мивката. Ето че той седи на застлан с килим под и се опитва да построи огромен замък от купчета. Майка му се е отпуснала в ъгъла и плаче. Томас веднага се досеща за причината. Избрали са го, за да го диагностицират за изблика, тъй като вече показва някои симптоми. Няма съмнение, че майка му също е болна или скоро ще бъде. Сънуващият Томас знае, че съвсем скоро докторите ще открият, че малкото момче носи в себе си вируса, но има имунитет към него. По това време те вече разполагат с тест, с който да го докажат. Следващата сцена, той кара колело в горещ ден. От паважа лъха жега, от двете страни на улицата има трънаци, където преди растеше подрязана трева. На потното му лице цъфти усмивка. Майка му е наблизо, тя го наблюдава и той знае, че се наслаждава на момента. Насочили са се към близкото езеро. Водата там е застояла и мирише лошо. Майка му събира камъчета и му ги дава, за да ги хвърля в тъмните дълбини. В началото той ги мята колкото се може по-далече, след това се опитва да ги плъзга по водата, както му е показвал баща му миналото лято. Все още не го бива. Уморени и изтощени от жегата, двамата с майка му най-сетне се отправят към дома. Нататък спомените в съня му придобиват по-тъмен оттенък. Отново е в къщата и на кушетката е седнал мъж с черен костюм. В ръката си държи документи, лицето му има мрачен вид. Томас стои до майка си и я държи за ръка. Зло вече е сформирана, съвместно предприятие на световните правителства, тези, които са оцелели от слънчевите изригвания и събитията, разиграли се преди раждането на Томас. Предназначението на зло е да изучава нещо, което по-късно ще нарекат гибелна зона, т.е. мястото, в което избликът извършва пораженията си. Мозъкът. Мъжът казва, че Томас има имунитет. Други също го притежават. По-малко от 1% от населението, повечето от тях под 20 години. За тях светът е опасен.
Те са мразени заради устойчивостта им към ужасния вирус и ги наричат подигравателно монита. Хората вършат с тях ужасни неща. Зло твърди, че могат да защитят Томас, а той от своя страна да им помага да открият лечение. Казват, че е умен, един от най-умните, които са преминали изследванията. Майка му няма друг избор, освен да го пусне. Със сигурност не би желала момчето и да я гледа как умира бавно. По-късно тя казва на Томас, че го обича и много се радва, че той никога няма да преживее това, което е сполетяло баща му. Как лудостта е отнемала разсъдъка му сантиметър по сантиметър, как го е лишила от всичко, присъщо на човека. След като видението се разсея, Томас потъна в дълбокото и тъмно измерение на съня. Рано сутринта на вратата се почука и той скочи. Едва бе успял да се разсъни, когато вратата се отвори и вътре влязоха петимата пазачи от предния ден с насочени гранатомети. Зад тях пристъпваше Джансън. «Ставайте, момчета, подкани плъха. Решихме да ви върнем паметта. Независимо дали го искате или не». 10. Томас все още бе под въздействието на съня. Виденията от детството изпълваха съзнанието му. Едва успяваше да проследи думите на влезлия. «Няма да стане», заяви Нют. Беше се изправил, стиснал и умруци и облещил очи в Джансън. Томас не помнеше да го е виждал толкова развълнуван. Едва сега думите на плъха стигнаха до съзнанието му. Той се надигна. «Нали казахте, че ще ни оставите на мира?» «Боя се, че нямаме голям избор», каза Джансън. «Времето за лъжи отмина. Нищо няма да се получи, докато държим вас тримата в неведение. Съжалявам. Имаме нужда от това. Нют, повярвай, от всички ти ще спечелиш най-много от лечението». «Вече не ми пука какво ще стане с мен», отвърна почти срамжен Нют. Инстинктите взеха връх над предпазливостта. Томас знаеше, че това е мигът, който са чакали. Това беше последната сламка. Томас наблюдаваше внимателно Джансън. Лицето на мъжа се напрегна и той си пое бавно дъх, сякаш усещаше назряващата опасност и искаше по някакъв начин да я избегне. «Вижте, Нют, Миньо, Томас, разбирам как се чувствате. Видели сте ужасни неща, но най-лошото премина. Не можем да променим миналото, не можем да ви върнем това, което ви беше отнето. Но няма ли да загубим всичко, ако не завършим плановете си? Не можете да ни върнете отнетото. Това ли е всичко, което ще кажете?» «Внимавай», предупреди го един от пазачите и насочи оръжието към него. В стаята се възцари тишина. Томас никога не бе виждал Нют такъв. Толкова ядосан и неспособен да се овладее. Джансън продължи. «Нямаме много време. Да вървим, иначе ще се повтори това, което стана вчера. Моите пазачи са готови за действие, уверявам ви». Миньо скочи от леглото. «Той е прав», рече. «Нют, ако можем да те спасим, и да спасим другите, трябва да сме идиоти, за да останем в тази стая дори миг повече». Той погледна Томас и кимна към вратата. «Хайде, да тръгваме». Подмина плъха и излезе в коридора, без да се обръща. Джансън повдигна въпросително вежди към Томас, който все още се бореше с изненадата си. Решителността на Миньо беше странна, вероятно имаше някакъв план. Сигурно щеше да се престори, че е готов да изпълнява каквото му наредят, за да спечелят време. Томас се обърна с гръб към плъха и намигна лекичко на Нют. «Какво пък, щом нещата стоят така, да вървим и ние?» Опита се да звучи небрежно и искрено, но не му се удаде лесно. «Работил съм за тези хора и преди да дойда в лабиринта. Едва ли съм сбъркал в избора си, нали?» «О, моля те!» Нют завъртя очи, но пристъпи към вратата и Томас се засмя на малката си победа. «Когато всичко свърши, ще бъдете герой», заяви Джансън на Томас, докато излизаха. «Млъквай», сряза го Томас. За пореден път малката група се отправи по коридорите. Докато вървяха, Джансън не спираше да говори, сякаш бе техен гид. Обясни, че сградата нямала много прозорци заради суровия климат отвън и нападенията на банди от заразени хора. Спомена проливния дъжд в нощта, в която езерните бяха изведени от лабиринта, и как група по-бърканяци нахлули в охранявания периметър и ги видели да се качват на автобуса. Томас помнеше добре онази нощ. Мигът, в който гумите на автобуса бяха преминали през тялото на жената, която го бе заговорила, преди да се качи на автобуса, шофьорът дори не бе забавил. Не можеше да повярва, че това се бе случило едва преди няколко седмици, струваше му се, че са минали години. «Защо най-сетне не си затвориш устата?» Обади се накрая Нют. Плъха го изгледа сякаш са го зашлевили и наистина млъкна. Когато стигнаха онази част, в която ги бяха събрали предния ден, плъха спря и се обърна към тях. «Надявам се, че днес няма да се противите. Нямате друг избор». «Къде са останалите?» – попита Томас. «Опитните образци се възстановяват».
Преди да успее да завърши изречението, Нют подскочи, сграбчи плъха за реверите на бялата куртка и го блъсна в близката врата. Ако още веднъж ги наречеш опитни образци, ще ти струша врата. След миг двама от пазачите се нахвърлиха върху Нют и го дръпнаха на страна от Джансън. Събориха го на земята и опряха гранатомети в лицето му. Стойте! Извика им Джансън. Почакайте! Той се надигна и изпъна гънките на куртката си. Не го обезвреждайте! Искам да приключим с това. Нют се изправи бавно, с вдигнати ръце. Не ни наричайте образци. Ние не сме мишки, опитващи се да намерят сирене. И кажи на приятелите ти да се успокоят, нищо няма да ти сторя. Поне за сега. Той погледна въпросително Томас. Зло е добро. По някаква необяснима причина тези думи изникнаха в съзнанието на Томас. Сякаш предишният Томас, този, който бе вярвал, че целите на зло заслужават дадените жертви, се опитваше да го убеди, че това е истина. Че колкото и ужасно да му се струва всичко, трябва да направят каквото се иска от тях, за да открият лек за изблика. Ала този път имаше нещо различно. Не можеше да разбере какъв е бил преди. Как би могъл да смята, че е редно да се постъпва така. Беше се променил завинаги. Но бе длъжен да даде поне един последен шанс на стария Томас. Нют, Миньо, рече той тихо, преди плъха да успее да заговори отново. Мисля, че той е прав. Време е да направим това, което трябва да се направи. Нали така се уговорихме с нощи? На лицето на Миньо се появи нервна усмивка. Нют стисна ръце в юмруци. Сега или никога. 11. Томас не се поколеба. Заби лакът в лицето на пазача зад него и изрита с коляно този отпред. И двамата тупнаха на пода зашеметени, но бързо се съвзеха. С крайчеца на окото Томас видя Нют да се сборичква с неговия пазач, Миньо налагаше си умруци своя. Но петият, една от жените, вече вдигаше своя гранатомет. Томас се метна към нея, изби оръжието към тавана, преди тя да натисне спусъка, но жената се завъртя и стовари приклада върху главата му. Болка изригна в челюстта и скулата му. Той се олюля, падна на колене, сетне тупна по корем. Протегна ръце да се изправи, но нещо го притисна в гърба, последва силен удар, който му изкара въздуха. Едно коляно го прикова към пода и той усети, че опират дуло във врата му. «Дай ми заповед!» – извика жената. «Джансън, само ми дай заповед! Ще му изпържа мозъка!» Томас не виждаше останалите, но шумът от борбата бе отихнал. Вече осъзнаваше, че бунтът им е бил краткотраен и всички са обезвредени за по-малко от минута. Сърцето му се сви от отчаяние. «Какво си мислите вие, бе момчета?» – изрева Джансън зад Томас. Представяше си как изглежда разгневеното му лице. Наистина ли вярвате, че три деца ще могат да надвият петима въоръжени пазачи? Вие трябваше да сте гениални, а не идиоти. Глупави бунтовници. Чудя се дали пък в края на краищата избликът не ви е изсмукал мозъците. Млъквай. Чу Томас гласа на Нют. Просто млъкни. Последните думи бяха приглушени от нещо. Томас предположи, че някой от пазачите е накарал приятеля му да замълчи. Потрепери от гняв, но жената притисна по-силно оръжието. Дори. Не си. Помисляй, прошепна тя в ухото му. Изправете ги, излая Джансън. Нека станат. Жената дръпна Томас на крака, като не спираше да притиска дулото в тила му. Нют и Миньо също бяха супрени в главите дула на гранатометите, а двамата свободни пазачи бяха насочили оръжията си към тях. Лицето на Джансън бе почервеняло от гняв. Колко нелепо! Ядоса се той. Не бива да позволим да се случва повече. Завъртя се към Томас. Аз бях само едно дете, промълви Томас, изненадвайки дори себе си. Какво? Зяпна го слисан от Джансън. Томас отвърна на погледа му. Аз бях дете. Те ми промиха мозъка, накараха ме да върша тези неща. Да помагам. Ето какво го бе измъчвало още откакто спомените взеха да изплуват в съзнанието му. Откакто бе започнал да свързва точките. Не съм бил тук в началото, каза Джансън с равен глас. Но ти лично ме одобри за тази работа, след като създателите загинаха. И трябва да знаеш, че не съм виждал никого, дете или възрастен, който да е толкова убеден като теб. Не ме е грижа какво. Стига. Кресна му Джансън. Първо него. И махна на един от пазачите. Повикайте сестрата. Бренда е вътре, тя настояваше да помогне. Може би ще стане по-лесно, ако оставим на нея да работи с него. Отведете другите в чакалнята. Ще ги обработим един по един. Първо искам да проверя нещо друго. Ще се срещнем тук. Томас бе толкова объркан, че не обърна внимание, когато споменаха Бренда. Двама пазачи го хванаха за ръцете. Няма да ви позволя да го направите. Изкрещя Томас, внезапно завладян от истерия. Мисълта, че ще узнае кой е бил преди, го ужасяваше. Няма начин да поставите онази гадост на лицето ми. Джансън не му обърна внимание, а нареди на пазачите.
Преди да започнат, нека го упоят. Той се отдалечи. Пазачите го задърпаха към вратата и краката му се провлачиха по земята. Томас се дърпаше, опитваше се да се освободи, но ръцете им бяха като железни окови и накрая се предаде, за да запази поне малко сила. Едва тогава осъзна, че е изгубил битката. Бренда оставаше последната му надежда. Бренда стоеше до леглото. Лицето й бе като изделано от камък. Томас се опита да улови погледа й, но тя го избягваше. Пазачите го дръпнаха към леглото. Не разбираше защо Бренда е тук, защо помага на зло. Защо работиш за тях? Попита той през сълзи. Пазачите го завъртяха. Най-добре си затвори устата, сряза го тя. Искам да ми се довериш, както направи в обгорените земи. За твое добро е. Не можеше да я види, но имаше нещо в гласа й. Въпреки острите думи долавяше топлота. Дали пък не е на негова страна? Пазачите отведоха Томас при последното легло от редицата. После жената го пусна и насочи гранатомета към него, докато мъжът го притискаше към ръба на матрака. Лягай долу. Нареди той. Не, изръмжа Томас. Мъжът замахна и го зашляви по бузата. Лягай долу. Веднага? Не. Мъжът го сграбчи за раменете и го тръшна върху матрака. Ще стане, искаш или не, така че престани да се съпротивляваш. Металната маска, с нейните кабели и тръби, висеше отгоре като гигантски паяк, очакващ да се впие в него. Няма да ви позволя да сложите това нещо на лицето ми, изстена Томас, усещайки как страхът сковава тялото му и умът му започва да губи яснотата си. Мъжът го хвана за китките и ги притисна към леглото, след това се наведе и го затисна с тяло. Сложете му упойка. Томас се помъчи да се успокои, да съхрани малко сили за момента, в който ще му се отдаде възможност да избяга. Погледът му се спря на Бренда. Щом не му помага в този момент, дали това означава, че е на страната на неговите врагове? Сърцето му се сви при тази мисъл. Моля те, Бренда, прошепна Томас. Не го прави. Не им позволявай да го направят. Тя пристъпи към него и сложи нежно ръка на рамото му. Всичко ще бъде наред. Не си мисли, че тези хора ти желаят лошото. После ще си ми благодарен за това, което след миг ще направя. Хайде, спри да се дърпаш и се успокой. Все още не можеше да разбере поведението й. Това ли е то? След всичко, което се случи в обгорените земи, колко пъти едва не загинахме в онзи град. След всичко, през което преминахме, нима ще ме изоставиш? Томас. Тя поклати глава с натъжено лице. Такава ми е работата. Чух гласа ти в главата си. Ти ме предупреди, че нещата ще станат още по-зле. Моля те, кажи ми, че не си с тях. Когато се върнахме в централата, след като се прибрахме от обгорените земи, влязох в телепатичната система, защото исках да те предупредя. Да те подготвя. Не съм си и помислила, че можем да станем приятели в онзи ад. Ала думите и вместо да го успокоят, само засилиха душевните му тързания. Болна си ли от изблика? Попита той. Тя отвърна с няколко кратки, насечени изречения. Само се преструвах. Двамата с Хорхе притежаваме имунитет, знаем го от доста време. Ето защо ни използват. А сега се успокой. Тя погледна към пазача. Хайде, давай. Поткани я ядно мъжът. Бренда го изгледа намръщено, но не отговори. След това, за изненада на Томас, извърна глава към него и му намигна едва забележимо. След като ти инжектирам успокоителното, ще заспиш до няколко секунди. Разбрали ме? Тя произнесе натъртено думата и отново смигна незабележимо. За щастие двамата пазачи се бяха съсредоточили върху своя пленник, а не върху нея. Томас все още беше объркан, но дълбоко в душата му се пробуди надежда. Тя явно бе намислила нещо. Бренда се върна при шкафчето и се зае с приготовленията. Пазачът продължаваше да държи Томас за китките и пръстите му бяха посинели от липсата на кръвоснабдяване. По лицето на мъжа бе избила пот, но нямаше съмнение, че ще държи Томас, докато не бъде упоен. Жената стоеше до него с насочен към Томас гранатомет. Бренда се обърна, стиснала в ръката си спринцовка, чието връх сочеше нагоре. Вътре се виждаше жълтеникава течност. Добре, Томас. Ще го направим много бързо. Готов ли си? Той и кимна, без да знае какво означава това, но решен на всичко. Хубаво, отвърна тя. Дано да си готов. 12. Бренда се усмихна и се приближи към Томас, после неочаквано се спъна в нещо и полетя напред. Подпря се с дясната си ръка на леглото, но се завъртя несръчно и изведнъж върхът на иглата се заби в ръката на пазача. Бренда натисна бутелото, изстрелвайки вътре съдържанието, сетне се дръпна назад. Какво става, мамка му? Изруга мъжът, но очите му вече помътняваха. Томас реагира мигновено. Освободен от желязната хватка, той натисна с крака матрака и изви тяло към жената, която още не се бе съвзела от изненадата.
Успя да изрита с крак гранатомета, с другия я блъсна по рамото. Жената нададе изплашен вик, полетя назад и удари силно глава в пода. Томас се метна към оръжието, сграбчи го и го насочи към жената, която държеше главата си с две ръце. Бренда изтича при мъжа, взе гранатомета му и го насочи към проснатото му тяло. Томас си пое бавно въздух, адреналинът изпълваше на тласъци и жилите му. От седмици не се бе чувствал толкова добре. Знаех, че ти. Преди да успее да завърши изречението, Бренда натисна спусъка. Силен, пронизителен звук изпълни помещението. Дулото избълва синка в заряд и откатът я отхвърли назад. Една блестяща граната излетява въздуха и се удари в гърдите на жената, обгръщайки тялото и в малки, трепкащи светкавици. Тя започна да се гърчи неконтролируемо. Томас гледаше, зяпнал от почуда на какво е способна гранатата и изумен, че Бренда бе действала без колебание. След този случай едва ли се нуждаеше от повече доказателства, че Бренда не е тясно обвързана с зло. Той вдигна очи към нея. Тя отвърна на погледа му и на лицето и се появи усмивка. От доста време ме сърбяха ръцете да направя нещо такова. Радвам се, че успях да убедя Джансън да ме включи в твоята процедура. Тя се наведе, вдигна картата на упоения пазач и я прибра в джоба си. Това ще ни отвори някои врати. Томас едва се сдържа да не я сграбчи в прегръдките си. Ела, рече той. Да се съберем с Нют и Миньо, а после да намерим и другите. Те прекосиха тичешком няколко коридора. Бренда водеше. Томас неволно си спомни за времето, което двамата бяха прекарали в тунелите на обгорените земи. Непрестанно я подканяше да бързат, знаеше, че всеки момент може да се покажат още пазачи. Стигнаха една врата и Бренда използва картата да я отвори. Чу се тихо свистене и металната врата се отмести. Томас се шмугна пръв, Бренда го последва. Плъха седеше на стол, но скочи веднага, щом ги видя и лицето му се изкриви от ужас. Какво, за Бога, си мислите, че правите? Бренда вече бе изстрелила две гранати по пазачите. Мъжът и жената рухнаха на пода, обгърнати в изкрящ облак. Нют и Миньо се нахвърлиха върху третия пазач, Миньо сграбчи гранатомета за дулото. Томас насочи своя гранатомет към Джансън и опря пръст на спусъка. Дай ми картата си и лягай на земята с ръце на тила. Гласът му звучеше спокойно, но сърцето му туптеше като полудяло. Това е пълна лудост, отвърна Джансън. Подаде картата си на Томас. Говореше с доста спокоен глас предвид обстоятелствата. Шансът ви да напуснете комплекса е нула. Насам вече идват още пазачи. Томас също знаеше, че шансовете им не са големи, но нямаха кой знае какъв избор. След всичко, което преживяхме, едва ли ще ни оплашиш. Усмихна се, осъзнавайки, че това е самата истина. Благодаря за подготовката. А сега, още една дума и ще се наложи да преживееш, как го каза. Петте най-кошмарни минути в живота си? Как може? Томас натисна спусъка. Стаята се изпълни с познатия пронизителен звук, последван от изстрелването на гранатата. Тя удари мъжа в гърдите и избухна в ярки електрически отблясъци. Той изпищя и падна на пода, обхванат от конвулсии, а от косата и дрехите му се вдигаше дим. Разнесе се отвратителна миризма, която му напомни за обгорените земи, когато Миньо бе ударен от светкавица. Сигурно никак не е приятно, обърна се Томас към другарите си. Изрече го толкова спокойно, че сам не можеше да си повярва. Докато наблюдаваше как жертвата му се гърчи, почти изпита срам заради липсата на чувство за вина. Почти. Предполагам, че това няма да го убие, подхвърли Бренда. Толкова по-зле, обади се Миньо. Той се изправи, след като бе завързал пазача с колана си. Светът щеше да стане по-добро място. Томас извърна очи от гърчещия се мъж. Да изчезваме. Веднага. Съгласен, кимна Нют. Точно това си мислех и аз, добави Миньо. Те се обърнаха и погледнаха Бренда. Тя вдигна гранатомета на рамо и кимна. Изглеждаше готова за бой. Мразя тези типове не по-малко от вас, рече. Бройте и мен. За втори път през този ден Томас бе изпълнен с странното чувство за щастие. Бренда се бе върнала при тях. Той погледна към Джансън. Електрическата сфера бе започнала да избледнява. Очите на повеления мъж бяха затворени, тялото му се бе успокоило и той дишаше равномерно. Не зная колко дълго ще го държи зарядът, обади се Бренда, но съм сигурна, че когато дойде на себе си, ще е страшно ядосен. Най-добре да се махаме от тук. Какъв е планът? Попита Нют. Ще го обмислим в движение, отвърна Томас, който също нямаше идея. Хорхе е пилот, предложи Бренда. Ако успеем да се доберем до хангара, до неговия берг. Преди някой да отговори, откъм коридора долетяха викове и се чуха стъпки. Идват, посочи Томас. Отново осъзна, че положението им не е никак розово. Никой нямаше да им позволи да напуснат безпрепятствено сградата.
Кой знае с колко пазачи разполагаха. Миньо изтича при вратата и зае позиция до нея. Няма откъде другаде да влязат. Звуците от коридора се усилваха, пазачите приближаваха. Нют, рече Томас, застани от другата страна на вратата. Двамата с Бренда ще стреляме по първите, които влязат. Вие ще поемете следващите отстрани, сетне се измъквате в коридора. Ние ви следваме отзад. Те заеха позиции. 13. Изражението на Бренда бе смесица от гняв и вълнение. Томас застана до нея, стиснал здраво гранатомета. Даваше си сметка колко е рисковано да й се доверят. Беше лъган от почти всеки в тази организация и знаеше, че не бива да подценява зло. Но само благодарение на нея бяха стигнали до тук. Пък и ако смяташе да я държи край себе си, не биваше да се съмнява в мотивите й. Появи се първият пазач, мъж, облечен с познатия черен костюм, но носеше друг тип оръжие, по-малко и по-тънко. Томас стреля, видя как гранатата се удря в гърдите му и го отхвърля назад, обгърнат в искри и обхванат от конвулсии. Отзад стояха още двама души, мъж и жена, с насочени дула. Миньо реагира, преди Томас да успее. Той сграбчи жената за ризата и я дръпна към себе си, след това се завъртя и я блъсна в стената. Тя успя да стреля, но металната топка се разби в пода и хвърли ярки отблясъци чак до тавана, без да засегне никого. Бренда стреля в мъжа и го цели в кръка. Дребни, ярки светкавици обгърнаха тялото му и той тупна в коридора. Гранатометът падна до него. Миньо обезоръжи жената и я накара да коленичи. Сега той държеше гранатомет, опрян в главата й. Четвърти мъж нахлу през вратата, но Миньо изблъска оръжието му в страни и го удари в лицето. Мъжът рухна на земята, притисна лицето си с окървавени ръце. Сякаш се готвеше да каже нещо, но Нют го доближи и го простреля в гърдите. От толкова кратка дистанция гранатата издаде съскащ звук, преди да избухне в тялото му. От гърлото му се изтръгна мъчителен вик. Онзи бръмбар устриен и следи от самото начало. Нют кимна към дъното на стаята. Да се махаме, че сигурно ще дойдат още. Томас се обърна и видя един дребен метален гущер да клечи в ъгъла, с блещукащи, червени очички. После погледна към вратата, която бе опустяла. Попита жената, която Миньо държеше на прицел. Колко още има? Колко ще дойдат? Тя мълчеше и Миньо я сръчка с оръжие в лицето. Има най-малко 50 на смяна, побърза да отговори жената. Къде са тогава? Попита Миньо. Не зная. Не ме лъжи. Кресна Миньо. Ние. Станало е нещо друго. Не зная какво. Кълна се. Томас я изгледа внимателно и не пропусна страха, изписан на лицето й. Или отчаяние? Изглежда, казваше истината. Нещо друго. Какво? Тя поклати глава. Зная само, че извикаха част от нас в друга секция. И нямаш представа защо? Попита Томас с нескрито съмнение. Трудно ми е да повярвам. Кълна се. Миньо я сграбчи за ризата и я изправи на крака. Ще вземем тази приятна дама за заложник. Да вървим. Томас го спря. Нека Бренда мине отпред, тя познава мястото. След това ще съм аз, после ти с новата ни приятелка и накрая Нют. Все още не чувам никого, но не бива да се бавим. Хайде, подкани Бренда, надзърна в коридора, сетне излезе бързо навън. Томас избърса потните си длани в панталоните и стисна гранатомета. Бренда бе тръгнала надясно и той я последва. Чу другите да вървят зад него, един бърз поглед го увери, че Миньо се справя добре с заложницата, макар тя да не изглеждаше особено щастлива от развитието на нещата. Стигнаха края на първия коридор и свиха наляво, без да спират. И този коридор бе досущ, като предишния, с бежови стени, завършващ с двойни врати. Кой знае защо тази гледка го накара да си спомни последния коридор в лабиринта, точно преди скалата, където тримата с Тереза и Чък бяха побягнали към изхода, докато останалите се сражаваха с скръбниците, за да им дадат малко време. Когато наближиха вратата, Томас извади от джоба си картата на плъха. Заложницата се опита да го спре. Не бих го направила, извика тя. Предполагам, че от отсрещната страна чакат поне 20 пушки, готови да ви изгорят живи в мига, когато вратата се отвори. В гласа й се долавяше отчаяние. Но от друга страна, възможно ли бе зло да са толкова уверени в силата си, че да са оставили неохранявани места? Едва ли разполагат с повече от двама пазачи за всеки от младежите? Ако имаха и по толкова. Томас и приятелите му трябваше да открият Хорхе и Берга, но също така трябваше да намерят и всички останали. Той се замисли за Пържи Тиган и Тереза, не смяташе да ги изоставя само защото бяха предпочели да си получат обратно спомените. Спря пред вратите и се обърна към Нют и Миньо. Имаме само 4 гранатомета и най-добре да повярваме на думите й. Готови ли сме да продължим? Миньо доближи контролното табло, като теглеше жената с себе си.
Ти ще ни отвориш вратата, за да можем да се съсредоточим върху твоите приятелчета. Застани точно тук и не прави нищо, докато не ти наредим. И гледай да не объркаш нещата. После се обърна към Томас. Откриваме стрелба веднага, щом вратата се открехне. Томас кимна. Аз ще приклекна. Миньо, наведи се през рамото ми. Бренда ще застане отляво, а Нют отдясно. Томас се наведе и опря дулото на гранатомета в цепнатината, където се събираха вратите. Миньо се наведе над него и направи същото. Нют и Бренда заеха позиции. Отваряме на три, нареди Миньо. А ти, госпожице, внимавай. Побегнеш ли, един от нас ще те гръмне. Томас, брой. Жената извади мълчаливо картата. Едно, започна да брои Томас. Две. Той спря, колкото да си поеме дъх, но преди да успее да проговори, зазвуча аларма и светлините угаснаха. 14. Томас премигна в опит очите му да свикнат с тъмнината. Сирените виеха с оглушителна сила. Усети, че Миньо се надигна и се върти около него. Жената изчезна. Извика. Не мога да я намеря. Още докато произнасяше тези думи, се чу силен гръм, последван от тропването на граната недалеч от тях. Електрически отблясъци озариха помещението и Томас видя една сенчеста фигура да се отдалечава по коридора, потъвайки постепенно в мрака. Аз съм виновен, укоряваше се Миньо, но гласът му едва се чуваше. Займете позиция, нареди Томас. Ще използвам картата на плъха. Поставете ръце на цепнатината между вратите, за да усетите, когато се отворят. Готови? Той намери пипнешком контролното табло и мушна картата. Чу се силно изштракване и вратите започнаха да се отместват навътре. Огън! Извика Миньо. Нют, Бренда и Миньо откриха стрелба към потъналия в мрак коридор от другата страна. Електрическите мълнии озариха помещението чак до следващите двойни врати. Нямаше и следа от хора, нито ги посрещна ответен огън. Томас наведе оръжието надолу. Спрете! Извика той. Да не пилеем муниции! Миньо пусна още една граната, но след това всички спряха стрелбата и зачакаха електрическата буря пред тях да утихне, за да могат да влязат в помещението. Томас заговори високо на Бренда, за да надвика шума. Ние сме малко закъсали с спомените. Да знаеш нещо повече, което би могло да ни помогне? Къде са хората? Защо пуснаха сирените? Тя поклати глава. Честно казано, представа нямам. Явно става нещо странно. Обзалагам се, че това е поредното им гадно изпитание. Провикна се Нют. Нагласили са го за нас и сега сигурно ни анализират. Томас не знаеше какво да мисли, а и Нют не му помогна особено с предположението си. Той вдигна оръжието и прекрачи прага. Искаше да се доберат до някое по-безопасно място, преди да угаснат и последните електрически искри. От откъслечните си проблясъци от предишния си живот той знаеше, че е познавал добре това място, жалко само, че нямаше спомен за разположението. Едва сега осъзна колко е важна Бренда за тяхната свобода. И Хорхе, разбира се, стига да се съгласи да ги откара някъде другаде. Алармата замлъкна. Какво? Заекна Томас. Какво ще правим сега? Онези сигурно са оглушали от този вой, тросна се Миньо. Иначе защо ще спрат сирените? Сиянието на електрическите заряди изчезна напълно, но в помещението замъждукаха червеникави аварийни светлини и създадоха нещо като алена мъгла. Намираха се в приемна зала с множество подвижни легла, пейки и две бюра. Нямаше жива душа. Не мога да разбера защо е толкова пусто наоколо, промърмори Томас, който отново бе споходен от чувството, че мястото му е добре познато. И че винаги е било пусто. Сигурна съм, че от доста време не са имали посетители, съгласи се Бренда. Томи, сега какво? Попита Нют. Не можем да стърчим тук цял ден. Томас се замисли. Трябваше да открият приятелите си, но още по-важно бе да намерят пътя навън. И така, заговори той. Бренда, нуждаем се от помощта ти. Трябва да се доберем до хангара, да намерим Хорхе и да го накараме да подготви Берга. Нют и Миньо ще останат да го пазят, а ние с теб ще потърсим нашите приятели. Бренда, да знаеш къде може да има още оръжия. Арсеналът е на път за хангара, отвърна тя. Но вероятно се охранява. Виждали сме и по-лоши неща, обади се Миньо. Ще стреляме, докато ги обезвредим всичките. Или те обезвредят нас. Ще си пробием път през тях, заяви решително Нют. Ще се справим с всички тия гадове. Бренда посочи един коридор, който тръгваше от приемното. Нататък, рече тя. Четиримата извървяха няколко коридора, озарени от неизменната мъждукаща червена светлина. Никъде не срещнаха съпротива, само от време на време мярваха по някой метален бръмбар острие да трака по пода недалеч от тях, но животинките изчезваха от погледа им с присъщата им бързина.
Миньо се опита да гръмне една от тях, но не оцели и едва не обгори Нют, който извика гневно и ако се съдеше по ядния израз на лицето, смъка се сдържа да не отвърне на огъня. След близо 15 минути тичане стигнаха арсенала. Томас спря в коридора, изненаден от широко зеещата врата. Изглежда, рафтовете вътре бяха натъпкани с оръжие. Това е то, рече Миньо. Няма съмнение. Томас се досещаше какво има предвид. Той беше на същото мнение. Някой ни е устроил клопка, промърмори. Сигурно е така, съгласи се Миньо. Изведнъж всички изчезват, вратите са широко отворени и оръжията ни чакат непокътнати. Навярно ни наблюдават чрез металните си животинки. Няма съмнение, че тази работа намирисва, добави Бренда. Чул гласа й, Миньо се обърна. Откъде да сме сигурни, че ти не си с тях? Попита той. Мога само да се закълна, че не съм, отвърна тя уморено. Нямам представа какво се случва. Томас трябваше да се съгласи неохотно с идеята на Нют. Цялата тази история с бягството им приличаше на предварително подготвено и режисирано упражнение. Отново ги бяха превърнали в лабораторни мишки, просто щъкаха из различен лабиринт. Можеше само да се надява, че греши. Нют пристъпи в арсенала. Погледнете това, извика той. Когато Томас влезе вътре, видя, че Нют сочи една празна секция на стената. Вижте очертанията в прахта. Съвсем скоро от тук са взели нещо. Може би дори през последния час. Томас огледа помещението. Имаше доста прах, дори се усещаше във въздуха, но петната, които Нют сочеше, бяха съвсем чисти. Приятелят му беше прав. И какво значение има? Попита зад тях Миньо. Нют се обърна. Не можеш ли сам да си го обясниш, сбръчка някта кръв? Миньо трепна. Изглеждаше очуден и ядосен. Ей, Нют, намеси се Томас. Успокой малко топката. Зная, че сме го загазили, но защо се гневиш на нас? Ще ви кажа защо се гневя. Правите се на големи мъже и ни разкарвате по тия коридори сякаш сме пилци на заколение. А Миньо не може да направи една крачка, без да попита кой крак да използва. Виж какво, сбръчка няко, озъби се Миньо. Ти си той, дето се мисли за гений само защото видя, че пазачите са взели нещо от арсенала. То пък голямото откритие. Замълчах си, за да не те дразня, дето си мислиш, че си видял преди нас очевидното. Следващия път няма да съм толкова тактичен. Томас не сваляше очи от лицето на Нют. Той имаше изтерзан, почти отчаян вид. Съжалявам, промърмори унило Нют. После излезе от стаята. Какво беше това? Прошепна Миньо. Томас не знаеше какво да мисли. Дали пък Нют не бе започнал да губи разсъдък от болестта. За щастие, в този момент се намеси Бренда. Момчета, пропускате нещо важно. Какво е то? Попита Миньо. Тук е имало 20 или 30 пушки и гранатомети, а сега са изчезнали. Съвсем наскоро. През последния час, както смята Нют. Е, и? Попита Миньо. Бренда обърна ръце с длани нагоре, сякаш отговорът се подразбираше. Пазачите идват тук само ако трябва да заменят нещо или искат да използват други оръжия, освен гранатометите. А гранатометите са тежки, не можеш да ги използваш едновременно с друго оръжие. Къде тогава са оръжията, които са оставили в замяна? 15. Миньо бе първият, който предложи обяснение. Може би са знаели, че ще се случи нещо подобно, и не са искали да ни избиват. Защото, доколкото разбрах, тези гранатомети само те зашеметяват за известно време. Бренда поклати глава. Не. Пазачите по правило винаги са въоръжени с гранатомети. Няма логика да дойдат тук, за да си вземат нови. Каквото и да смятате, целта на зло не е да избива хора. Дори когато вътре нахлуят побърканяци. Побърканяците и преди ли са прониквали тук? Попита Томас. Бренда кимна. Колкото са по-заразени, колкото по-напреднала е болестта, толкова по-отчаяни стават. Наистина се съмнявам, че пазачите. Миньо я прекъсна. Ето какво може да е станало. Алармите са се задействали не заради нас, а защото са проникнали побърканяците. Те са взели оръжие от склада, зашеметили са случайни жертви и са започнали да се хранят с телата им. Може би срещнахме толкова малко пазачи, защото останалите са мъртви. Томас бе виждал какво правят побърканяците, когато полудеят напълно, и това бяха спомени, които би предпочел да заличи завинаги в паметта си. Нещастници, живели толкова дълго с изблика, че мозъците им са били проядени до край. Почти като животни в човешка форма. Бренда въздъхна. Колкото и да ми е неприятно, трябва да призная, че си прав. Тя помисли малко. Да, това обяснение ми се струва най-логично. Някой е дошъл и е взел оръжията. Томас го побиха ледени тръпки. Ако наистина е така, проблемите ни са много по-сериозни, отколкото си мислехме.
Щастлив съм да видя, че човек без имунитет към изблика не е единственият с все още работещ мозък. Томас се обърна, за да установи, че Нют е застанал на вратата. Следващия път по-добре обясни какво мислиш, вместо да се нахвърляш върху другите, тросна се Миньо и в гласа му нямаше и капчица състрадателност. Не съм си помислил, че ще изгубиш толкова бързо разсъдък, но се радвам, че се върна. Със сигурност ще ни трябва по-бърканяк, който да подуши къде се спотайват другите по-бърканяци, ако са нахлули в сградата. Томас трепна от острата забележка и погледна към Нют, за да види каква ще е реакцията му. Определено не изглеждаше доволен, личеше си по изражението му. Никога не знаеш кога да си затвориш плювалника, нали, Миньо? Все трябва последната дума да е твоя. Млъкни бе, сбръчканяк, озъби се Миньо. Говореше спокойно, но Томас бе готов да се закълне, че всеки миг ще си изпусне нервите. Напрежението в стаята бе почти осезаемо. Нют доближи бавно Миньо и застана пред него. След това замахна чевръсто и го удари в лицето. Миньо се олюля и се блъсна в упразнените рафтове. После скочи напред, сграбчи Нют и двамата тупнаха на пода. Всичко стана толкова бързо, че Томас направо не повярва на очите си. Изтича при тях и задърпа Миньо за ризата. Прекратете! Кресна ядосано, но двете момчета продължаваха да се боричкат и налагат. Бренда притича да помогне и двамата с Томас най-сетне успяха да издърпат Миньо настрани, но той продължаваше да диша тежко и да размахва юмруци. При едно от тези замахвания лакътят му прасна Томас по брадичката и пробуди гнева му. «Как може да сте такива тъпаци?» извика Томас, притиснал ръцете на Миньо зад гърба му. «Бягаме най-малко от един противник, по-вероятно от двама, а вие, момчета, сега намерихте да се млатите?» Той започна. Тросна се Миньо и без да иска, наплю Бренда. Тя избърса лицето си. «Ти да не си на 8 годинки!» Миньо не отговори. Продължи да се бори още малко в прегръдката на Томас, но после се предаде. Томас бе омерзен от цялата тази случка. Не знаеше кое е по-лошо, че Нют вече показва белези за болен разсъдък или че Миньо, този, който би трябвало да се контролира, се държи, сякаш му хлопа дъската. Нют се изправи и опипа с пръсти за червеното петно на лицето си, където вероятно Миньо го бе ударил. «Аз съм виновен», призна той. «Всичко ме дразни. Вижте, най-добре решавайте какво ще правим. Аз имам нужда от почивка». След тези думи той отново напусна помещението. Томас въздъхна обезсърчено. Пусна Миньо и изпъна смачканата си риза. Нямаха време за дребни разпри. Ако искаха да се измъкнат от тук, трябваше да действат като екип. «Миньо, подмери още няколко гранатомета и вземи два пистолета от оня рафт. Бренда, ще напълниш ли една кутия с муниции? Аз ще ида за Нют». Разбрано, кимна тя и се огледа. Миньо не отговори, но се зае да тършува по рафтовете. Томас излезе в коридора, Нют бе седнал на пода на 20-ти крачки по-нататък, опрял гръб на стената. «По-добре мълчи», изръмжа той, когато Томас го приближи. «Страхотно начало», помисли си Томас. «Слушай, нещо странно стана. Или зло отново ни подлагат на изпитание, или това място гъмжи от по-бърканяци, които избиват хората където им падне. Каквото и да е, трябва да намерим нашите хора и да изчезваме. Зная, това бе всичко. Нищо повече. Тогава ставай и идвай да ни помагаш. Ти ни даваше зор, караше ни да бързаме. А сега си седиш в коридора и не помръдваш. Зная. Същият отговор. Томас никога до сега не бе виждал Нют такъв. Изглеждаше изгубил надежда и отдаден на отчаянието. Започваме да полудяв. Той спря, вероятно преди да каже нещо още по-страшно. Тоест. Просто млъкни, прекъсна го Нют. Усещам, че нещо става в главата ми. Не се чувствам съвсем наред. Но няма нужда да се плашиш за кожата ти. Дай ми малко време и ще се оправя. Ще ви помогна да се измъкнете, пък тогава ще му мисля. Какво искаш да кажеш с това, да се измъкнете? Да се измъкнем, добре. Просто ме остави на мира една минутка. Светът на езерото изглеждаше на хилядолетия зад тях. В онези дни Нют бе спокойният и разсъдливият, а сега той заплашваше да разкъса групата им. Сякаш искаше да каже, че няма значение дали ще избяга, че по-важното е да се спасят другите. Ами добре, въздъхна Томас. Не му оставаше друго, освен да се държи с Нют както винаги. Но разбираш, че не можем да губим повече време. Бренда събира муниции. Трябва да й помогнеш да ги отнесе в хангара на Берга. Ще стане. Нют се надигна от пода. Първо трябва да взема нещо, няма да ме забави много. Той се отдалечи към приемното. Нют, извика Томас, очуден какво ли може да е намислил. Не прави глупости, трябва да тръгваме. И да се държим заедно. Но Нют не спираше. Дори не се обърна да погледне към Томас. Трябва да взема нещо. След две минутки се връщам. Томас поклати глава.
Повече нищо не можеше да направи или да каже, за да върне приятеля си. Обърна се и се прибра в оръжейната. Томас, Миньо и Бренда нарамиха всичко, което можеха да носят. Томас държеше един гранатомет, а втори бе приметнал на гърба си. Напъха два пистолета в предните си джобове и няколко пълнителя в задния. Миньо направи същото, Бренда носеше картонена кутия, пълна с синкави гранати и още патрони. Тя също се бе въоръжила с гранатомет. Кутията май е тежка, Томас протегна ръце. Ако искаш. Мога да се справя, докато се върне Нют, възрази Бренда. Кой знае какво е намислил този тип, промърмори Миньо. Никога до сега не се е държал така. Избликът направо му разяжда мозъка. Каза, че скоро ще е тук. Томас бе уморен от поведението на Миньо, той само влошаваше нещата. И внимавай какво говориш пред него. Последния път ти го предизвика. Помниш ли какво ти казах в камиона, когато бяхме в града? Попита го Бренда. Внезапната промяна на разговора го изненада, както и това, че връща мислите му към обгорените земи. Към времето, когато го бе излъгала. Какво? Попита. Да не би да твърдиш, че някои от нещата, които си казала там, са били истина? В онази нощ я чувстваше толкова близка. Осъзна, че се надява да отвърне утвърдително. Томас, съжалявам, че те излъгах за причината да бъда там. И за това как избликът е започнал да променя ума ми. Но останалото бе вярно. Кълна се. Тя млъкна и го погледна в очите. Както и да е, говорихме как повишените нива на мозъчна активност в действителност ускоряват процеса на разрушение, нарича се когнитивна деструкция. Ето защо лекарството, блаженството, е толкова популярно сред хората, които могат да си го позволят. Блаженството забавя мозъчната дейност. Удължава времето, преди съвсем да ти захлопа дъската. Но е много скъпо. Мисълта за хора, живеещи в свят, който не е част от грандиозен експеримент, или спотайващи се из разнебитени сгради, както бе видял в обгорените земи, сега му се струваше нереална. И тези хора все още ли водят нормален живот, ходят на работа, или каквото е там? Правят каквото е нужно, но се чувстват много по-спокойни. Ако си пожарникар, спасяващ деца от огненят, няма да се притесниш особено, ако изпуснеш няколко от тях в пламъците. Тази мисъл накара Томас да потрепери от ужас. Това е толкова. Извратено. Трябва да си намеря малко от вашето лекарство, промърмори Миньо. Пропускаш най-важното, продължи Бренда. Помисли си за ужаса, през който е преминал Нют, за всички решения, които е трябвало да взема. Нищо чудно, че избликът напредва толкова бързо при него. Вълненията, които е преживял, са много по-силни, отколкото при обикновените хора. Томас въздъхна и отново усети, че сърцето му се изпълва с печал. Какво пък, нищо не можем да направим, докато не стигнем някое по-безопасно място. Да направим какво? Томас се обърна, Нют отново бе застанал на вратата. Нищо, няма значение, рече той и затвори уморено очи. Ти къде беше? Томи, трябва да говоря с теб. Само с теб. За няколко секунди. Сега пък какво? Зачуди се Томас. Какво става? Озъби се Миньо. Оставете ни за малко. Трябва да дам нещо на Томас. Само на него и на никого друг. Каквото и да е, побързайте. Миньо нагласи през рамката на своя гранатомет. Не бива да се бавим повече тук. Томас пристъпи в коридора и последва Нют, изплашен до смърт от това, което можеше да каже неговият приятел. Секундите бавно се нижеха. Те се отдалечиха на няколко крачки от вратата, преди Нют да спре и да се обърне към него. Подаде му малък, запечатан плик. Пъхни това в джоба си. Какво е то? Томас го обърна. От другата страна пликът също не беше надписан. Просто го прибери в джоба, мама му стара. Томас побърза да изпълни за ръката, объркан, но и изпълнен с любопитство. А сега ме погледни в очите. Нют щракна с пръсти. Сърцето на Томас се сви от страданието, което видя там. Какво има? Не е необходимо да го знаеш още от сега. Не бива да го знаеш. Но трябва да ми обещаеш, и говоря напълно сериозно. Какво? Закълни се, че няма да прочетеш писмото, докато не настъпи времето. Томас нямаше търпение да види какво има вътре, поне че да извади плика, но Нют го спря. Когато настъпи времето, повтори Томас, откъде ще знам? Ще знаеш и още как. Тросна се Нют. А сега се закълни. Закълни се. Момчето трепереше неудържимо, докато произнасяше тези думи. Добре. Томас бе истински изплашен за него. Кълна се, че няма да го прочета, докато не настъпи времето. Но защо? Разбрахме се, отряза го Нют. Ако нарушиш обещанието си, никога няма да ти простя. Томас искаше да протегне ръка и да докосне своя приятел. Да разчупи стената между тях. Но остана неподвижен, когато Нют се обърна и се върна в арсенала.
16. Томас трябваше да се довери на Нют, да го направи за своя приятел, но любопитството го изгаряше като горски пожар. Знаеше обаче, че няма време за губене. Трябваше да измъкнат всички, които намерят, от този проклет комплекс. Би могъл да обсъди по-подробно проблема с Нют, докато са на берега, ако успеят да стигнат хангара и убедят Хорхе да им помогне. Нют се върна от оръжейната с още една кутия с муниции, следван от Миньо и Бренда, но рамили оръжията си. Да идем да потърсим другите, предложи Томас. Те поеха назад по пътя, по който бяха дошли, подредени в колона. Търсиха около час, но другарите им сякаш се бяха изпарили. Плъха и пазачите, които бяха оставили, също се бяха скрили, столовата, спалните и останалите стаи бяха съвсем пусти. Нито хора, нито побърканяци. Томас се боеше, че нещо ужасно се е случило, след като си бяха тръгнали. По някое време му хрумна една идея. Хора, беше ли ви позволено да се движите свободно наоколо, докато аз бях заключен? Попита той. Сигурни ли сте, че не сме пропуснали някое място? Ако сме, ще е някое, за което не знам, отвърна Миньо. Бих се изненадал, ако няма тайни помещения. Томас се съгласи, но не мислеше, че могат да си позволят още време за търсене. Единственият им шанс бе да продължат към хангара. Вървяха от доста време, когато Миньо внезапно замръзна неподвижно. Беше на остър слух. Не се виждаше много добре, защото коридорът бе осветен от мъждиви аварийни лампи. Томас спря заедно с другите и се опита да затаи дъх и да се ослуша. И веднага го чу. Нисък звук, подобен на стенание, от което по гърба му пробягнаха тръпки. Идваше недалеч пред тях, от един от редките прозорци, който надзърташе към голяма стая. От мястото си Томас виждаше, че стаята тъне в мрак. Стъклото на прозореца бе разбито отвътре, на пода имаше счупени стъкла. Вопълът прозвуча отново. Миньо опря пръсти на устните си и внимателно остави двата гранатомета на пода. Бренда направи същото, а Нют се освободи от кутията с муниции. Четиримата стиснаха своите оръжия и Миньо ги поведе бавно напред. Звукът бе като от човек, сънуващ кошмар. Безпокойството на Томас растеше с всяка крачка. Боеше се от това, което щяха да видят. Опрял гръб на стената, Миньо се плъзна до ръба на прозореца. Вратата към стаята бе от другата страна. Затворена. Готови, прошепна Миньо. Сега. Той се завъртя и насочи гранатомета към тъмната стая. Томас застана вляво от него, а Бренда отдясно, с вдигнати оръжия. Нют остана да им пази гърбовете. Томас бе опрял пръст на спусъка, готов да го натисне при първа необходимост. Чудеше се какво ли ще заварят в стаята. Червената светлина на аварийните лампи не разкриваше много, но подът изглеждаше покрит с някакви тъмни купчинки. Нещо бавно се движеше. Очите му постепенно привикнаха и той започна да различава силуети в черни дрехи. И забеляза въжета. Това са пазачите, промълви задъхано Бренда зад него. Приглушени стенания долетяха от към стаята и Томас най-сетне успя да различи няколко лица. Натъпкани в устите парцали, изцъклени очи. Пазачите бяха завързани и положени на пода, един до друг, изпълвайки цялата стая. Някои от тях лежаха неподвижно, но повечето се бореха с въжетата. Докато ги гледаше, Томас отчаяно търсеше някакво обяснение. Ето значи къде са били, промърмори Миньо. Нют се наведе и надзърна вътре. Поне не висят от тавана с проточени езици, както беше последният път. Томас не можеше да не се съгласи с тази зловеща забележка. Твърде добре помнеше онази ужасна сцена, независимо дали бе реална или не. Трябва да ги разпитаме и да разберем какво е станало, предложи Бренда, която вече приближаваше вратата. Томас я задържа, преди дори да помисли. Не. Защо не? Те могат да ни кажат какво е станало. Тя се освободи от ръката му, но остана да чака обяснението. Може да е клопка. За нас най-важното е да се измъкнем от това място. Така е, присъедини се Миньо. Не е моментът за спорове. Не ме интересува дали наоколо е пълно с побърканяци, бунтовници или бандити. Тези нещастни пазачи вече не са наша грижа. Бренда повдигна рамене. Хубаво. Просто си помислих, че малко информация ще ни е от полза. Тя се огледа и посочи. Хангарът е нататък. След като събраха оръжието и мунициите, те се отправиха тичешком по коридорите, като непрестанно бяха на штрек за неизвестния противник, обезвредил пазачите. Най-сетне Бренда спря при една двойна врата. Едното и крило зееше отворено и през него повяваше вятър. Без да се уговарят, Миньо и Нют заеха позиции от двете страни на вратата с готови за стрелба гранатомети. Бренда хвана дръжката с насочен към отвора пистолет. От другата страна не се чуваха никакви звуци. Томас стисна здраво гранатомета си, опрял приклада в рамото. Отваряй, нареди той с разтоптяно сърце.
Бренда бутна и второто крило на вратата и Томас хукна напред. Той завъртя оръжието наляво и надясно, за да покрие всички ъгли. Огромният хангар изглеждаше сякаш е бил построен да побира Триберга, но само два стояха на своите площадки. Извисяваха се като гигантски клечащи жаби, с обгорена, черна обшивка и олющени ръбове, като да бяха стари войници, преживели безброй битки. Ако се изключиха няколко съндъка с товар, останалата част от помещението бе празна. Томас продължи навътре, оглеждайки хангара, а тримата го последваха. Не се виждаше жива душа. Ей, провикна се Миньо. Ето тук. Има някой на. Не довърши, а спря при следващия съндък и насочи оръжието си към нещо зад него. Томас първи се озова до него и остана изненадан да види, че отзад лежи стенещ мъж, който си разтрива машинално главата. Не се виждаше кръв под черната му коса, но съдейки по начина, по който се опитваше да се изправи, беше ударен доста силно. Кротко, друже, предупреди го Миньо. Леко и внимателно, без резки движения, че ще замиришеш на пушен бекон, преди да разбереш какво става. Мъжът се облегна на лакът и когато свали длан от лицето си, Бренда извика тихо и се завтече към него. Хорхе. Томас почувства облегчение, бяха открили своя пилот, макар и леко зашеметен, но иначе изглеждаше съвсем наред. Бренда обаче не бързаше да се успокои. Тя прегърна Хорхе, огледа главата му и го засипа с въпроси. Какво стана? Кой те удари? Кой откара Берга? Къде са всички? Хорхе изстена отново и я бутна настрана. Успокой се, Хермана. Имам чувството, че в главата ми танцуват хиляда побърканяци. Дай ми секунда да си поема дъх. Бренда приседна до него с пламнало лице и разтревожено изражение. Томас също бе готов да зададе милион въпроси, но отличен опит имаше представа какво е да те халосат по главата. Той почака търпеливо, докато Хорхе се съвземаше, припомняйки си колко го бе страх на времето от този човек. Образът на Хорхе, мерещ сили с Миньо в онази развалина в ти обгорените земи, никога нямаше да го изостави. Но с течение на времето Хорхе, подобно на Бренда, бе осъзнал, че те двамата и езерните са на една и съща страна. Хорхе затвори очи, отвори ги след няколко секунди и заговори. Не зная как го направиха, но превзеха сградата, обезвредиха пазачите, подкараха Берга и излетяха навън. Имат си свой пилот. Опитах се да ги задържа и да разбера какво става, но пострадах. Главата ми плати за тази хитрост. Кой? Попита Бренда. За кого говориш? Кой е отлетял? Докато отговаряше, Хорхе погледна към Томас. Онази Тереза. Тя и другите опитни образци. Е, поне повечето от тях, без вас, мучачос. 17. Томас отстъпи встрани и се подпря на високия съндък. Беше си помислил, че побърканяците са превзели комплекса или че някаква друга група е проникнала в злоя отвлякла Тереза и останалите. Дори, че ги е спасила. Но Тереза да предвожда бягството? Пробили са си път, обезвредили са охраната, отлетели са с Берга? Без него и другите? Имаше толкова много елементи в този сценарий, които умът му не побираше. Затворете си плювалниците. Кресна Хорхе на Миньо и Нют и Томас се върна със сепване в настоящето. Все едно, че ми забивате пирони в главата. Просто ме оставете за малко. Някой да ми помогне да стана. Нют лови мъжа за рука и го дръпна да се изправи. Най-добре да ни обясниш по-скоро какво е станало, каза той. Започни от началото. И побързай, добави Миньо. Хорхе се облегна на дървения съндък, като потръпваше при всяко движение. Виж, Хермано, вече ти казах, че не зная много. И ви разказах каквото се случи. Главата ми е като... Да, тази част я знаем, прекъсна го Миньо. Боли те главата. Просто ни кажи какво знаеш, а аз обещавам, че ще ти потърси аспирин. Хорхе въздъхна. Храбри думи, момче. Ако си спомням добре, май ти трябваше да се извиняваш и да молиш за пощада в обгорените земи. Лицето на Миньо се сгърчи от неприятния спомен, миг след това почервеня. Лесно е да се правиш на много силен, когато си заобиколен от банда кръвожадни типове, готови да те пазят с ножове. Но сега нещата са малко по-различни. Ще престанете ли? Скара им се Бренда. Всички сме на една и съща страна. Добре де, нека ни разкаже, обади се Нют. Макар че, изглежда, това ще е всичко. Томас все още бе в шок. Слушаше разпрата на Нют, Миньо и Хорхе, ала имаше чувството, че ги гледа на екран, сякаше нещо, което не го засяга. Беше решил, че Тереза не може да крие повече загадки от него. Оказа се, че може. Вижте, вдигна ръце Хорхе. Прекарах повечето време в тоя хангар, ясно? По едно време взех да чувам гласове и предупреждения по радиостанцията, после се включи аварийното осветление. Излязох навън да видя какво става и някой ме халоса по главата. Поне вече не те боли толкова, подхвърли Миньо. Хорхе или не чу коментара му, или не му обърна внимание.
След това светлините угаснаха напълно и аз тръгнах да си търся оръжието. Следващото, което зная, е, че Тереза и вашите приятелчета дотичаха тук сякаш е настъпил краят на света и влачеха с себе си стария Тони, за да вдигне Берга във въздуха. Отказах се да ги плаша с пистолета, след като насочиха към мен няколко гранатомета, и взех да ги моля да почакат и да ми обяснят какво става. Но някакво русокосо девойче ме светна по челото с приклада на оръжието си. Припаднах, а когато се свестих, над мен бяха грозните ви лица, а Бергът бе изчезнал. Това е всичко. Томас го слушаше внимателно, но си даваше сметка, че информацията едва ли има някакво значение. Само едно нещо беше важно и тъкмо то караше сърцето му да се свие болезнено. Изоставили са ни, прошепна той. Не мога да повярвам. Какво? Зяпна го Миньо. Говори, Томи, поткани Нют. Томас ги изгледа бавно. Изоставили са ни. Ние поне тръгнахме да ги търсим, а те ни зарязаха на милостта на зло. Двамата не отговориха, но по очите им разбра, че мислят същото, което и той. Може би са ви търсили, обади се Бренда. И не са могли да ви намерят. Или положението им се е влошило и са побързали да изчезнат. Миньо изпръхтя презрително. Всички пазачи лежат вързани в онази стая. Имали са предостатъчно време да ни потърсят. Няма начин. Просто са ни зарязали. Съвсем преднамерено, добави тихо Нют. Нещо не е наред, поклати глава Томас. Напоследък Тереза се държеше сякаш е пръв почитател на зло. Защо я да бяга? Това трябва да е някакъв номер. Хайде, Бренда, ти ми каза да не им вярвам. Сигурно знаеш нещо. Говори. Бренда поклати глава. Нищичко не знам. Но защо ти е толкова трудно да проумееш, че на другите образци им е хрумнала същата мисъл като на нас, за бягството? Просто са се справили по-добре. Миньо изръмжа като вълк. Не е необходимо да ни обиждаш. Ние не сме образци. Ако го кажеш още веднъж, ще те зашлевя. Нищо, че си момиче. Опитай само, предупреди го Хорхе. Посегнеш ли, това ще е последната ти глупава проява в живота. Не може ли да престанем с тия мачовски изпълнения? Бренда завъртя очи. Трябва да решим какво ще правим. Томас не можеше да повярва колко дълбоко го бе засегнала постъпката на Тереза и на Пържи Тиган. Ако неговата група бе успяла да обезвреди пазачите, нямаше ли първо да претърсят целия комплекс за другарите си? И защо Тереза бе поискала да си тръгне? Да не би с спомените и да е изплувало нещо, което не е очаквала? Няма какво повече да му мислим, каза Нют. Трябва да се измъкнем и ние от тук, той посочи един берг. Томас бе напълно съгласен с него. Обърна се към Хорхе. Наистина ли си пилот? Мъжът се захили. Дяволски си прав, мачо. Един от най-добрите. Защо тогава те пратиха в обгорените земи? Не си ли ценен за тях? Хорхе погледна към Бренда. Където е Бренда, там съм аз. Не ми се ще да го признавам, но в обгорените земи ми се видя по-примамливо, отколкото туканка. Смятах го за нещо като ваканция. Оказа се малко страшно, ама... Зазвуча аларма и в същия миг отново екна познатият страховит писък. Сърцето на Томас подскочи, звукът бе по-силен в хангара, отколкото в коридора, и отекна от стените и тавана. Бренда ококори очи и се обърна към вратата, през която бяха влезли. Томас завъртя глава да види какво е привлякло вниманието й. Поне десетина облечени в черни униформи фигури нахлуха през широко отворената врата с насочени оръжия. И веднага откриха огън. 18. Някой изграбчи Томас отзад за ризата и го дръпна силно наляво, той се олюля, спъна се и падна зад съндъка в мига, когато хангарът се изпълни с трясък на струшено стъкло и електрически пукот. Над съндъка прилетяха няколко обгърнати в мълни и гранати. Едва се изгубиха от погледа, когато в дървената стена се забидащ от куршуми. Кой ги е освободил? Извика Миньо. Точно сега не ми е до това. Изкрещя също с цяло гърло Нют. Всички бяха залегнали зад съндъка, притиснати плътно един към друг. Изглеждаше невъзможно да отразят атаката от тази позиция. Всеки момент ще ни излязат в фланг, предупреди Хорхе. Трябва да отвърнем на стрелбата. Значи си с нас, така ли? Попита го Томас. Пилотът погледна към Бренда и повдигна рамене. Щом тя ви помага, значи аз. И ако не сте забелязали, те се опитват да убият и мен. Томас изпита облегчение въпреки ужасната ситуация. Сега поне имаха шанс да се измъкнат с някой от берговете. Канонадата за миг се поуспокои и Томас чу забързани стъпки и пресекливи команди. Ако ще оказват съпротива, време бе да действат. Какво ще правим сега? Попита той Миньо. Този път ти командваш. Миньо го изгледа с присвити очи и кимна отривисто. Добре, аз стрелям надясно, Нют наляво. Томас и Бренда, вие ще откриете огън над съндъка. Хорхе, ти разузнай чист ли е пътят към берга. Стреляй по всичко, което се движи. Пригответе се.
Томас коленичи, извърнат към съндъка и готов да се изправи по сигнал на Миньо. Бренда бе приклекнала до него, с два пистолета в ръце, вместо гранатомет. Очите й плъмтяха. Решила си да светиш маслото на някого? Попита я Томас. Не, ще се целя в краката. Но никога не знаеш дали няма да улучиш някого случайно. Тя му се усмихна и Томас осъзна, че я харесва все повече. Добре, извика Миньо. Сега. Всички се раздвижиха едновременно. Томас се изправи и вдигна гранатомета над съндъка. Стреля, без да рискува да се оглежда, и едва след като чу гранатата да избухва, надзърна, за да потърси конкретна цел. Един мъж се прокрадваше към тях през помещението, Томас се прицели и стреля отново. Гранатата удари мъжа в гърдите и избухна в познатите синкави мълнии, запращайки го на пода. Тялото му се загърчи в конвулсии. Хангарът се изпълни с писъци и изстрели, придружени от непрестанния пукот на електрически заряди. Пазачите падаха един след друг, тези, които уцелваше Бренда, се улавяха за ранените си крака. Останалите отстъпиха и затърсиха прикритие. Обърнахме ги в бягство. Извика Миньо. Но няма да е задълго. Сигурно не са очаквали, че ще сме въоръжени. Хорхе, кой е твоят бег? Онзи там, посочи Хорхе далечния ляв ъгъл на хангара. Това е моето вярно бебче. Не ми трябва много време, за да го приготвя за полет. Томас погледна на където сочеше пилотът. Голямата товарна врата на Берга зееше отворена, Томас я помнеше добре от бягството им от обгорените земи. Беше като метален език, опрян на пода, в очакване по него да изтичат пътници. Изглеждаше толкова подканяща. Миньо изстреля още една граната. Добре. Първо всички да заредят. След това аз и Нют ще прикриваме, докато Томас, Хорхе и Бренда изтичат при машината. Хорхе, ти стартирай двигателите, а Томас и Бренда ще ни прикриват иззад вратата на товарния отсек. Одобрявате ли плана? Гранатометите могат ли да повредят Берга? Попита Томас. Всички презареждаха оръжията и си тъпчеха джобовете с резервни муниции. Хорхе поклати глава. Ни най-малко. Тези чудовища са по-здрави от пустинна Камила. Ако гранатите ни подминат и ударят кораба, толкова по-добре. Да вървим, мучачос. Хайде, хайде, хайде. Извика Миньо без никакво предупреждение. Двамата с Нют започнаха да стрелят като пощурели, обсипвайки с гранати празното място пред машината. Томас усети внезапен прилив на адреналин. Двамата с Бренда заеха позиции вляво и вдясно от Хорхе и хукнаха едновременно. Във въздуха имаше толкова дим и електричество, че почти нищо не можеше да се види. Томас стреля няколко пъти в движение, Бренда стори същото. Вляво и вдясно отекнаха трясъци. Бягай! Кресна Хорхе. Томас ускори крачка. Краката му сякаш бяха подпалени. Кинжали от ярка светлина прорязваха хангара във всички посоки, куршуми звъняха в металните стени, димът се стелеше като гъста мъгла. Той бе втренчил поглед Берга, до него имаше не повече от десетина крачки. Почти бяха успели, когато една граната удари Бренда в гърба, тя извика и падна. Лицето й се блъсна безпомощно в бетонния пот, тялото й се обгърна от електрическа мрежа. Томас изкрещя оплашено името и спря, след това залегна долу, за да не е толкова видна мишена. По тялото на Бренда продължаваха да пълзят синкави пипала, от дрехите й се вдигаше дим. Томас лежеше по корем, на няколко крачки от нея. Започна да я приближава пълзешком. Нют и Миньо очевидно не бяха пропуснали катастрофалната промяна на събитията и изоставиха предварителния план. Хукнаха към него, като не спираха да стрелят. Хорхе бе достигнал Берга и бе изчезнал през люка, но се показа отново, като стреляше с различен гранатомет, гранатите избухваха в ослепителен огън там, където попадаха. Неколци на пазачи изкрещяха, обгърнати в пламъци, и останалите побързаха да отстъпят пред тази нова опасност. Томас чакаше нетърпеливо на пода до Бренда, проклинайки неспособността си да й помогне. Знаеше, че ще трябва да потърпи, докато се укротят електрическите заряди, преди да я задърпа към Берга, но не беше сигурен, че ще му стигне времето. Лицето й бе пребледняло до неузнаваемост, от носа й течеше кръв, от устата й – слюнка. Гърдите й продължаваха да подскачат конвулсивно. Очите й бяха разширени и в тях се четеше мъка и ужас. Нют и Миньо стигнаха до тях и се проснаха на пода. Не, извика им Томас. Продължавайте към Берга. Прикрийте се зад люка. Изчакайте ни да тръгнем и тогава открийте огън. Дръжте онези приковани към земята, докато се приберем при вас. Няма време за това, извика в отговор Миньо. Той сграбчи Бренда за раменете и дъхът на Томас секна, Миньо потрепери и по тялото му плъзнаха синкави светкавици. Но енергията явно бе намаляла, така че той успя да се изправи и да задърпа Бренда зад себе си. Томас я подхвана през раменете, а Нют я лови за краката. Тримата забързаха приведени.
Хангарът бе един малък свят от трясъци, викове и святкащи от блясъци. Един куршум облиза Томас по крака, той усети остра болка и почувства стичащата се топла кръв. Няколко сантиметра встрани и щеше да окоцее за цял живот или да изгуби смъртоносно количество кръв. Той нададе гневен вик и напъна мускули. Миньо извърна лице към него, имаше изтерзан и уморен вид, докато влачеше Бренда. Томас реши да рискува, насочи с една ръка гранатомета назад и стреля на посоки, а с другата ръка помагаше да носи от Бренда. Най-сетне стигнаха подножието на входа. Хорхе се спусна по металната платформа и подхвана Бренда. Обувките им кънтяха върху металната повърхност на платформата. Нют отново бе открил огън и продължи да стреля, докато не му свършиха гранатите. Томас гръмна още веднъж и неговият гранатомет също изштрака на сухо. Пазачите в хангара явно бяха осъзнали, че времето им изтича, защото се втурнаха към кораба, като стреляха безпорядъчно. «Няма време за презареждане», извика Томас. «Да изчезваме». Нют се обърна и изкатери рампата. Томас го последва по петите. Тък му бе прекрачил прага, когато нещо го удари с пук от гърба. След миг той почувства изгаряща болка и тялото му бе обгърнато от хиляди малки мълнии. Тупна по гръб, претърколи се назад и се спря на пода на хангара. Тялото му продължаваше да потръпва в конвулсии, пред погледа му се спусна пелена. 19. Очите на Томас бяха отворени, но той не виждаше нищо. Не, това не беше съвсем вярно. Ярки светкавици озаряваха полезрението му и го заслепяваха. Не можеше да премигне, нито да затвори очи. Тялото му бе изпълнено с болка, усещаше кожата си сякаш е била разтопена и отделена от мускулите. Опита се да изкрещи, но не можеше да командва тялото си, ръцете и краката му се тресяха колкото и да се мъчеше да ги спре. Електрически пук отехтеше в главата му, но скоро над него се извиси нов звук. Дълбоко, басово бръмчене, което нахлуваше в ушите му и караше мозъка му да пулсира. Имаше чувството, че се намира на ръба на някаква черна бездна, която всеки миг ще го погълне. Но нещо в него разпозна този звук. Двигателите на берга бяха стартирали и дюзите изпускаха белезникави пламъци. Веднага си помисли, че са го изоставили. Първо Тереза и другите, сега най-близките му приятели и Хорхе. Не можеше да понесе още едно предателство. Болката бе твърде силна. Искаше му се да закрещи, ала агонията, сковала тялото му, не му позволяваше да го направи. Не, те няма да го изоставят. Сигурен бе в това. Постепенно зрението му се проясни и електрическите заряди се разсеяха. Томас премигна. Две, после три облечени в черно фигури се надвесиха над него с насочени към лицето му оръжия. Пазачи, дали ще го убият? Или ще го отнесат при плъха за нови мъчения? Един от тях заговори, но Томас не чуваше какво казва, бръмченето в ушите му го заглушаваше. Изведнъж пазачите изчезнаха, съборени от две други фигури, които сякаш се появиха от въздуха. Приятелите му, неговите приятели. През мъглата от дим Томас различаваше тавана отгоре. Болката почти бе изчезнала, заменена от безчувственост, и той се зачуди дали няма да успее да се раздвижи. Наведе се наляво, сетне се повдигна и се подпря на лакът, все още замаян и отпаднал. По тялото му от време на време преминаваха бледи мълни, които изчезваха в циментовия пот. Най-лошото бе отминало. Поне така се надяваше. Той се намести отново и погледна през рамо. Миньо и Нют бяха яхнали един пазач и го налагаха с все сили. Хорхе стоеше до тях и стреляше с гранатомета си във всички посоки. Повечето от пазачите бяха избягали или се бяха отказали, иначе Томас и другите едва ли щяха да стигнат до тук. А може би, помисли си той, само се преструваха и това бе поредното изпитание. Не го беше грижа. Искаше само едно, да се махне от това място. И спасението бе на рука разстояние. Той изстена, обърна се по корем, после се надигна на колене и лакти. Наоколо се чуваха трясъци на гранати, гърмежи извън на струшено стъкло. Ако някой го простреля сега, не може да направи нищо. Оставаше му само да пълзи към берга. Дюзите на кораба продължаваха да бълват пламъци, корпусът вибрираше и караше пода отдолу да се тресе. До люка имаше само няколко крачки. Трябваше час по-скоро да се приберат вътре. Понечи да извика на Миньо и другите, но от гърлото му излезе само гъгнещ стон. На ръце и колене, като ранено куче, Томас запълзя, борейки се за всеки сантиметър. Стигна горния ръб на рампата и се претърколи през него. Болеше го всеки мускул на тялото, стомахът му се свиваше от мъчителни напъни. Звукът на битката не утихваше нито за миг, нещо можеше да го уцели всеки момент. Най-сетне доближи коридора. Обърна се да види къде са другарите му. Те отстъпваха заднешком към него, като не спираха да стрелят. Миньо трябваше да спре и да презареди и Томас се изплаши да не би в този момент да го уцели някоя граната. Но Миньо се справи без проблеми и продължи да стреля.
Тримата стигнаха подножието на люка, вече бяха съвсем близо. Томас се опита да заговори, но само изскимтя като ранено куче. Това е, извика Хорхе. Хващайте го за краката и го дърпайте вътре. Хорхе изтича нагоре по рампата и изчезна в другия край на коридора. Нещо изштрака силно и изведнъж рампата започна да се повдига нагоре, а пантите й заскърцаха. Томас лежеше на пода, опря лице в металната повърхност. Внезапно осъзна, че не може да си спомни какво е станало. Усети, че нечии ръце го лавят и го вдигат във въздуха. След това го пуснаха от другата страна на люка, който се затвори след миг и ключалката се активира. Извинявай, Томи, прошепна Нют в ухото му. Май трябваше да сме по-внимателни. Макар едва да се задържаше в съзнание, Томас почувства как сърцето му се изпълва с радост. Те бяха избягали от зло. Той изстена в опит да сподели радостта си с своя приятел. След това затвори очи и изпадна в несвяст. 20. Когато Томас се събуди, над него се бе надвесила Бренда. Имаше разтревожен вид. Кожата й беше бледа, с дири от засъхнала кръв, имаше тъмни петна на челото и охлузено на бузата. И сякаш раните й му напомниха какво бе станало с него, защото той внезапно почувства бодежи в цялото тяло. Нямаше представа как действат онези гранати, но беше щастлив, че са го уцелили само веднъж. Току-що ставам, уведоми го Бренда. Как се чувстваш? Томас се подпря на лакът и присви болезнено устни. Като кофа с цопла. Лежеше на койка в просторния товарен отсек, в който в момента имаше само разхвърляни мебели. Миньо и Нют си бяха взели заслужена почивка на съседните койки, завити през глава с одеяла. Томас подозираше, че ги е завила Бренда, изглеждаха като малки деца, свити в леглата си. После бе коленичила до неговата койка. Тя се изправи и седна на близкото кресло. Спали сме почти 10 часа. Сериозно. Томас не можеше да повярва, имаше чувството, че е подремнал за кратко. Всъщност, по-точното бе, че е бил в безсъзнание. Бренда кимна. Толкова дълго ли летим? Къде отиваме, на луната? Томас пусна крака и седна в койката. Не, Хорхе ни откара на 100 мили в страни и после се приземи на едно широко и равно място. Той също реши да подремне. Рисковано е да имаш уморен пилот. Не мога да повярвам, че и двамата ни простреляха с гранатомети. Да ти кажа, бих предпочел аз да съм този, който дърпа спусъка. Томас разтърка лице и се прозя. След това огледа следите от изгаряне по ръцете си. Как мислиш, ще ми останат ли белези? Бренда се засмя. За това ли намери да се притесняваш? Той не можа да сдържи усмивката си. Беше права. И така, поде той и после продължи по-бавно. Изглеждаше страхотна идея да избягаме от зло, докато бяхме там, но... Та аз дори не познавам истинския свят. Тук не е като в обгорените земи, нали? Не, отвърна тя. Само районите между тропиците и пущинаците, навсякъде другаде климатът е с крайни амплитуди. Има няколко безопасни града, където можем да отидем. Особено след като притежаваме имунитет. Вероятно ще можем да си намерим добра работа. Работа, повтори Томас и тази дума му се видя толкова чужда. Вече мислиш за намиране на работа. Смяташ да ядеш, нали? Томас не отговори, но внезапно почувства тежестта на тази нова реалност. Ако действително са избягали в истинския свят, ще трябва да живеят като истински хора. Но възможно ли бе това в един свят, където съществуваше избликът? Той си спомни за своите приятели. Тереза, промълви. Бренда трепна изненадано. Какво за нея? Има ли някакъв начин да разберем къде е отишла с останалите? Хорхе вече го направи, провери проследяващата система на Берга. Отишли са в град на име Денвър. Томас усети лека тревога. Това означава ли, че зло могат да ни открият? Ти не познаваш Хорхе, отвърна тя с усмивка. Той е цар на манипулирането на проследяващата система. Поне за известно време ще сме на крачка пред тях. Денвър, повтори замислено Томас. Името му звучеше познато. Къде се намира? В скалистите планини. Високо е. Удобно е за карантинна зона, тъй като там атмосферните условия се възстановиха доста бързо след слънчевите изригвания. Добро място за живеене. Томас не се интересуваше толкова от местоположението, просто знаеше, че ще трябва да намери Тереза и другите. Не беше сигурен защо трябва да го направи и нямаше намерение да го обсъжда с Бренда. Ето защо реши да печели време. И как е там? Попита той. Ами, като в повечето големи градове провеждат доста безцеремонна политика по прогонване на побърканяците надалече. Жителите се подлагат периодично и при случайни проверки на тест за изблика. Изградили са ново селище в противоположния край на долината, където пращат заразените. Монитата получават доста солидно заплащане, за да се грижат за тях, защото е невероятно рисковано. И двете места се охраняват денонощно.
Томас осъзна, че няма почти никаква представа за тези селища, където живеят хора с имунитет като него. Но си спомни нещо, което му бе казал плъха. Джансън спомена, че хората ужасно мразили тези с имунитет мунитата, както и ти ги нарече. Какво имаше предвид? Когато си болен от изблика, знаеш, че рано или късно ще полудееш и ще умреш. Въпросът не е дали, а кога. И колкото и да се стараят учените, вирусът винаги намира начин да премине през карантината. Като знаеш това, а си наясно, че на мунитата няма да им стане нищо, че избликът е безвреден за тях, те дори не пренасят вируса, как да не ги мразиш? Вероятно си права, кимна Томас, но все пак се радваше, че е с имунитет. По-добре да те мразят, отколкото да си болен. Ала няма ли да е по-добре, ако ги имаш под ръка? Искам да кажа, защото те не могат да се разболеят. Бренда повдигна рамене. Определено им намират занимание, особено правителството и службите по охрана, но останалите се отнасят с тях като с отрепки. А хората без имунитет, както се досещаш, са далеч повече. Ето защо мунитата получават толкова високи заплати като пазачи, иначе не биха се съгласили. Много от тях дори се опитват да скрият, че са с имунитет. Или работят за зло, като Хорхе и мен. Вие двамата преди това ли се запознахте? Срещнахме се в Аляска, след като вече знаехме, че сме с имунитет. Там има едно място, където се събират хора като нас, нещо като таен лагер. Хорхе ми стана като брат и се закле да бъде мой пазител. Баща ми вече беше убит, а мама ме прогони, когато разбра, че е заразена. Томас се подпря на лакти. Каза ми, че зло са убили баща ти, но въпреки това си им предложила доброволно услугите си. Оцеляване, Томас. През лицето й премина тъмна сянка. Не знаеш колко е хубаво да израснеш под крилото на зло. В реалния свят хората биха направили какво ли не, за да оцелеят един ден повече. Побърканяците и имунитата имат различни проблеми, но въпросът винаги опира до оцеляване. Всеки иска да живее. Томас не отговори, защото не знаеше какво да каже. От досегашния си живот познаваше само лабиринта и обгорените земи, ако не се брояха няколко разпокъсани спомена от детството. Чувстваше се опустошен, изгубен, сякаш мястото му не беше никъде. Внезапна болка го прониза в сърцето. Питам се какво ли е станало с моята майка, промърмори той. С твоята майка, повтори Бренда. Помниш ли я? Понякога я сънувам. Мисля, че това са спомени. И как изглежда тя? Ами тя е. Мама, нали разбираш, тя ме обича, грижи се за мен, безпокои се. Той преглътна развълнувано. Не смятам, че някой друг го е правил, откакто ме взеха от нея. Мисълта, че може би е полудяла, ми причинява болка. Като знам какви кръвожадни същества са побърканяците. Томас, престани. Спри веднага. Тя го хвана за ръката и я стисна. Помисли си колко щастлива би била, ако знаеше, че си жив, че продължаваш борбата. Умряла е с мисълта, че си с имунитет и че вероятно ще имаш възможността да остарееш, колкото и гаден да е този свят. А и ужасно грешиш. Томас бе свел поглед към пода, но вдигна глава. За кое? Миньо. Нют. Пържи тиган. Всички твои приятели те обичат. Дори Тереза. Тя направи онези неща в обгорените земи, защото смяташе, че няма избор. Бренда помълча малко, после добави и Чък. Болката в гърдите на Томас пак се засили. Чък. Той. Той е. Млъкна, опитвайки се да се успокои. Като стана въпрос, Чък бе главната причина да ненавижда зло. Как може някой да убие хлапе като Чък? Мина известно време преди да продължи. Гледах, когато го убиха. В последните секунди в очите му се четеше истински ужас. Как може да се направи подобно нещо? Как може да се причини на когото и да било? Не ме интересува какви ги говорят, нито колко хора са побъркани и ще умрат, не ме интересува, ако ще цялата човешка раса да си отиде. Дори това да е единственият начин да се открие лек, пак ще съм срещу него. Томас, успокой се. Стискаш ми пръстите до посиняване. Не помнеше кога я бе уловил за ръката. Когато сведе очи, видя, че я е стиснал силно и че кожата й е посиняла. Аз също допуснах някои грешки в онзи град в обгорените земи, призна тъжно Бренда. Томас поклати глава. Няма причина да търсиш извинение. Всичко е такава бъркотия. Той изпъшка, изтегна се в койката и се загледа в металната мрежа на тавана. След дълга пауза Бренда най-сетне заговори. Знаеш ли, може би ще успеем да намерим Тереза и другите. Да се съберем. Те избягаха, което означава, че са на наша страна. Може би не са имали друга възможност, освен да ни изоставят. И нищо чудно, че са отишли там, където са сега. Значи смяташ, че и ние трябва да отлетим за Денвър. Томас кимна, усетил, че името кой знае защо му харесва. Да, за Денвър. Но не само заради твоите приятели, усмихна се Бренда.
Там има и друго важно нещо.